А, да, вечер. О, можете за нас? Да, но нека не прави такива смели. Гаш, отказвам храната. Докато гладнеш. Аз и сега съм гладен, нищо че не знам тъпка като свиня. Това е известно като вечния глад. Гладната вечност. Не, това е токсичен глад. Хъпни едно шоколадче, ще ти мине. Ти се пикам на шоколадчето. Хапнах 10 палачинки. Оле, майко. Абе, гайс. За шумка ли? Не съм. Абе, гайс. Кажи бе, гайс. Гайс. Да, скролнете най-долу. Къде? Най-долу, къде? А. Е? Е? За Dark Knight, бе. Пише... Страйкър. Да, бе, ама това за Dark Knight се появи по-късно. Разкрова, бе се. Той е Страйкър утре в Корея, бе? Страйкъра мога го пуснат доста рано при нас. Так, възможно е, да. Може би няма да е 2 месеца. Ще го пуснат рано и ще опитат да продадат и някакви айтъмчета пак за... да знам, не, по някакъв начин да продадат за... Ооо, Рюкен! То при положение, че вече има обявен още един клас. Какъв е другия клас? Мене не е нещо лошо да ги да напреднем в пачовете, какво? Именно това ще е така, ме ми харесва дали да сме 2 месеца, 1 месеца назад от корейците, нали? Това ще е много яко. Да, бе? Лично е като на времето Файона с 6-7-8 месеца. Байона има едно нещо, което никога няма да им проста. Те още го помна, казваше се трейлъра Ion 3.0. Да. Дето изгледаше като друга игра, човек. А всъщност... човек, да, да. Леле, как се бяхме хайпнали тогава? Пали сте се позърна? Никога не стана това. Изгледаше като Black Desert, човек. Да, и бомбандираха се градовете, някакво мега PvP. Да, имаше Town of Siege Warfare, бяха показвали как си строят хората къщи и такова и... Нали, и отивате и го запитава. Да, да. Това беше извън главните градове, извън Asmodee. И зад порталите. Да, зад порталите, реално. Цял Open World Sandbox. И можеше да му нападнеш и да му сринеш града с къщичките, с всичко. Да, с някакъв запелин, някакви такива чудеси, ето... Да, аз някак си спомни гъмните му обещания. Купих си костюмче, бе, Дева. Реших да цъкна и то замахте го купих. Човек, аз така. Първото костюмче, на което цъкна, го купих. И то се оказа костюмче на Дядо Коледа. Аз, принципно, тия костюми не ги чакам, деца, премиум. Ама, защото си имам, ама... Ей, го е. Ти имаш ли го този костюм новия, бе, Асене? Кой костюм? Той е Irresistible син. Е, да. Irresistible? На Dark Knight-а? Да. Имам го, да. Ете, току-що толкова го купих и аз. Той изглежда супер добре, ама те го продават боядисън в някакви гадница, това. На мен не ми. Не, я го виж на снимката на F3 как изглежда. Да, да. В този патч общо взето. Нищо. Добре. Слънчета, тир, от там някакви други. Тир 2 е слънч, може да изкараш вече, което има минимум един скил. Вържат има по-голям, по-добър, повече survivability. Глед са, по-важното е, че трябва да изчисти 120 хиляди карма. Аз си чакам бъфа на екъл, бе. Ако дойде. Правят на маса на грейвдигинга, няма да се оплачи. Дарк Найта ми се обаде. Не, сега ни море, че не е това. Честит първи сняг. Много какви глупаци има, купих си 12 бенчета.
На колко пари ги пускате? 3,4. Оле майко. Това не каза. Тихо! Не казвай такива работи, повече няма да видиш. Тихо! Так, те ми стига толкова, има едно на 3,5 останало. Аз... Значи бенчето като го раздробиш става на 2 харда. Аха, които скрат повече... Аха, така. Не, бе, това харда стоят 3200, ама са страничния. Джънкото сега 3400 съм пак, народа умира за харчарби. Е, тия там си мълчат в момента и купуват. И купуват. Е, са помпам, купувам бенчето. Глед, са какво става. Кой не си е купил на време? Да, за Black Hard, бе. Че ми Black Patka. Ще ми обясни ли някакси? Каква е основната тактика, като цъкаш Warrior срещу Dark Knight? Вей, бягаш! Връщаш се, навеждаш се. Кригон и бегова, а? Оставаш шилда и меча на земята, хващаш палците. Зипи, твоя идол има ново клипче. Да, да, аз го изгледах днес, какам ти, три пъти го изгледах и научих едно ново комбо. Кой е неговия идол? MC Hands. Бате, само защо винаги се бие срещу някакви тоталните глупаци, това не може. Ама не бе, те са нормални хора, просто... Той човек... Тогава си беше, че не го беше нормален warrior. Много беха... Неговите опоненти са винаги... Да не забравяме, че това е клипче все пак, това са избрани моменти. Да, да, избрани моменти, ама тия избрани моменти, те едва ли не си би срещу някакви бавни хора, разбираш. Аз реших, че идола му е Лакарик, след като си правеше дрънк стрима, облечен като мейтка. Бате, Лакари има просто гир и нищо повече. Той има скилс, разбираш. От това му видиш и да научиш нещо. Лакари беше оня негъра, нали? Ама той Лакари е с гера, нищо не прави, аз не съм го виждал да направи нещо великолепно. Човек мисъл. Аз го гледах как фейлва за пен веднъж. И аз беше много смърт. Това беше доста великолепно. Като изключим, че на един новер там за 20-30 човека и стана минус милион карма, ама... Да той да има някакви аутове на 55 000. Да, той... Това кога е било, защото преди една седмица имаше някакви ентусиасти на Нувера, точно се опитваха да го направят това нещо. Еми, отдавна беше, ама той играе в щатите, така че. Да, аз знам къде играем, а не го гледам по принцип. Това ми напомня колко наша е, кой е на ония Уизарда, къде правеше клипчета как Сметеор убива не знам колко хиляди човека на бос. И после твърдеше, че са нинджа нърф, нали това Уизард. Мисажи? То май не беше преди едни сиджове и не беше изчистил кармата и на сиджа беше с карма и от баркорд спамеха убийте Лакари и го предете в джейла. Даже го имаше на едно клипче. Видя ли MC Hands как смесва Ground Smash с тоя скила, кажи го бе, с меча дето си изстрелва напреде Deep Thrust? Той прави също, вето правиш и Ghost Tobat. Мани го такова, мани го това човек, пусни си бързърк да видиш гъц какво прави. Да. Гост много ме кепеше как ползваше джавелина, все едно беше сам хак. Това комбо са в момента го изтренирам да го науча човек, брат, това е брутално. Едва ли не по този начин си подсигуряваш, ако граба ти фейл на ония да падна на земята. Глед колко пъти натиска граба човек, стигам в бах ти косовете. Спам играва като автоатака, така спам играва. Той е на 8 секунди бе човек, как няма го спамите? Заради тия педалчета, шивани от Рагнарок, трябва чисто още леле колко карма. Имаш предвид, че ти докато станеш, той вече е на 4 секунди играва. Ту правиш 2 скила, ай пак. Не знам кога съм имал лимина. Та седмици имах да стигне на май. По-рано не можах да ги изтърпа. Отивам да си бия елитките на бандитите. Те са трима, разправят ми да се махам от канала. Мъж първи, че аз това клипче днеска седмици. И ти са махна, нали? Съм го гледал на 0.5 спид. Не бях съгласен с теб. За да проследя всичко. Показвам къде точно. Между доста бързо се отказах. Знаеш как съм го пускал? Е така съм се забил с очите в екрана и гледам точно какво и как прави, защо го прави. Да видим до къде ще стигне. И после повтарям всичко. Какво си записвал? Пуснах си това новото клипче на MC Hands
на 0.5 speed в YouTube, за да видя как точно прави всичките комбота, след какъв ретис, какво ги кътва. Защото има някои неща, дето абсолютно само единствено той ги прави, са много интересни. И му се получават. Абсолютно 95% от лорите, които виждаме на пътя, правят едни и същи неща. Абсолютно едни и същи скилове. Той е тотално различен от всички останали. И дейлито, и искам да потренирам малко комбота и после към враншо... The God! Добър вечер. Ооо, кесенче. Ооо, кесенче. Добре ли се чуваме? Да. Перфектно. Добре, че така прих. И слагах си новия хард, размествах кабели да не съм пребал нещо. SSG? И то с сториджа, където ми е за всичките глупости, замина. След дълги години вярна служба. Дългата ръка на закона винаги се чува добре. 8 години. Той беше 10 годишен. А? Дето беше 10 годишен. Да, 8-10 години там нека. Е. Десет години... Каквото и да си сидвал. Да, сега си взех някакъв обикновен такъв. Пише хардис на него, нали? Баракуда, Сигейт. Какво обикновен ти си екстра? Жена ти ще умира нещо. Сигейт са добре. Питат, че умираш ли? Един брат... Колко е врат? Колко е вратален? За кеста на пълка, аз едно ние се надяваме някакво такова. Я вижте какво гледах сега, направо съм се напикал от смях, днеска ми разпраха за това клипче и го намерих. Кеста, това е реклама. Промените за слоновето днес. Да, видях да им го сложа. То идеята е важна. Да, да, ясно. Google на как да си отреже пъпната връв. Те почнаха да гугълват как се диша, не знам за пъпната връв. Кажи честно, о, чай да гугъл на как да дишам, чакай. Ай, е въпрос. Той е... Сторъч кипарите в градовете за клошар ли ме мислят? Да? Всеки да си гледат някакви пари, вече почнем да стане от дома. Тоя квест спира да ти го дава, като станеш на статуса на Ревичан, нещо е такова. Мучи милиардер. Ще го имам напред вид. Как? Малко странно ми, разбирате ли? В момента чета как да дишаме правилно. Той има много методи. Принцип през диафрагмата трябва да смукваш въздуха, ама... Стоп, достатъчно. Чакай, там пише как да дишаш правилно, не като Дарт Вейдър. Как да живеем без да дишаме, това е по-интересно. Ей, врата. Кой към на Страдин Ходжат? Ама научих магарито да не иде този, че умря. Ей, какви просто ти има безмислени. И хора има безмислени. Абе, кой се хваща да ги пише тия просто тяста, не мога да разбера.
Нещо ми беше свършила батерията на слушалките и пътувам и слушам някакви... смисъл, 11-ти, 12-ти класа са били. И един разправя на другия, а е брато, майка ми се кара, че съм бил неграмотен. Тя, другия седи, ми, нали, с какво си неграмотен? Ми, някакви думи не мога ги напиша. Това говорим, човек 17-17 годишен. Е, хубаво да е, що не ги научиш, ще го пита друга. Е, па за какво да ги уча? Те, нали, като пише на компютъра с други думите. Да, думите са други, пишете с четворки, с шестици. Тук ама имахме такива хора. Ние имахме един, беше подал при нас CV за там академията, дето имейла му беше долен изрут 1664. Абе, какво говориш, бе? Аз ми праща колега, вече го пращам на задгранична командировка един месец в Гърция и му викам, дай ми снимка, имейл, данни там, които ми трябва да го вкарам в една система. И ми праща имейл. С алкохол ли ти прати? Не, праща ми имейл White Power. Ти идиот ли си, какъв си? Към аз те пращам за бориш нелегалната имиграция, ти ми пращаш и имейл White Power. Кеста не бил доста тенденциозно поведение от негова страна. White Power, бац. Да се докажа, че е квалифициран за задължението. При нас... Той за това стана гранджар си, бе. Нашите набори редовно, като кандидатстват и като трябва да слагат някаква снимка, слагат някаква снимка от някакво купонче или нещо такова и се мислят за много хитри и забавни. Наскоро... 8 души снимали на плажа в това, Златни пясъци с още по-сапи говеда на фона. Да, имаше един с гола снимка по мъжки прашки. Това сериозно ли е начиста? Да, още 2012-та беш. Аз тъмън като напусках и викам, брато, сега... Как те приемам на сериозно с такава снимка? Ами аз нямам други снимки. Не мога да нямаш други снимки. Вика, не, аз бях тук, бях бодибилдър не знам си колко години и реално наистина имам само такива снимки, нямам други снимки. Какво му е да влезеш в едно фотостудио и да те снимат за 10 минути? Брато, колко му е някой да си извади телефон и да се снима в огледалото с дрехи, човек, по-добре ще е. Нагласим ги до стената, снимам ги с телефона, кропвам ги и ги им правя снимка за паспорт. Беше много силен човек, с едни сини мъжки прашки. Просто седим и го гледаме 5 човека и се чуем сега. Това е типа момент, тип или аз или той. Наскоро ми слушах... Между другото взехме го на работа. Все още работи при нас. И не просто, другите бяха... от сорта на ония, ама те нали на компютъра са други думите. What the fuck? Наскоро... Еми... Тъжна човек. Ще си трепа коня. А коня винаги трябва да си го удавиш поне веднъж. Инче не кон. Аз няма да забравя първия ми, първата ми седмица като абридвах. Колко бях нещастен, гоних един от това. Имаше един много дразнещи, се бихме с тях с един череп. Какви бяха, бе? Буканирс! А? Буканирс, буканирс, да. Виждам един буканирс, минава покрай, излиза от хидел, аз от таван ще влизам. И както съм засилил коня, издрифтвам да завия и в реката. И там отвесен брега, докато излезна и коня се отдави. Аз откакто коня ме беше хвърлил веднъж в реката и му казах, еса тя бах майката. А това беше на миналия акаунт? Да, он е бързия кон.
Ама толкова беше чупен твой конт. Къв си калитар просто. Да, майко. Това беше бързо. Майко, не какво ми говори просто. Нали аз си бриднах такъв като той. Викам, ех, ей, бридна ми си като на колко, и това. Коня. Ема той калама имаше такъв, така разцветка. Просто спи, да. Е по-бавен от най-бавното нещо на земята, да виж. С подкове 148. Викам, окей. Аз съм с колко. Ходих с двама приятели, те са страшните глупаци, да подават CV-та там за да кандидатстват работа на пукинките в киното. И ми даде и трябваше да му изкопирам на принтера неговото CV и на това неговия приятел, с който двамата подава. И той си беше сложил снимката от бала на двора на училището. Как са го снимали и зад него се вижда той неговия приятел на заден фон. А, не, май, не се знае какво да се снимали. Гам, ти умрех! Е, мисля, като запукаките в киното бил, бе. На CV-то. Две страници. Смятай, дори те са останали без кадри. Две страници. То всички са PHP за това. Що? Добре. Няма кой публики да прави. На втората страница е единственото, което пишеше. С това, че има шофьорска книжка категория. Али му е спешъл скила. Ситуация. Защо не може да го сгъне това на една страница? Трябваше да е на две страници. Не, то лошо няма, от някъде трябва да почне човека. Аз примерно това е работа, която няма... В момента примерно не виждам как бих могъл да върша, не заради самата работа, ми просто заради копаленцата, които са клиентите. Леле, не ви съм виждал. Аз толкова не прави пукнки, в нашото кино го уважавам много, защото едно време ми пускаш и времето в зоната. И се знае. Наскоро с... Ти работи там, бе. Ам не, бе. Оле, бе. Брато, клиенти има много такива... Мене ме тилтват много. Ние с Декстър наскоро имахме така интересна сблъсък. Дънкин Донатс. Кво не ти хвали сега, безпата пухлика? Някакъв педерат, аз искам да си взема 6 доната. И съм си поръчал 6 доната и някакъв мухъл обаче пред мен е там дете на опашката. Той постоянно имаше претенции с неговите донати и караше хората 4-5 пъти да му правят специални донати, разреши. Донати, какво трябва? Такива... Понички. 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 Какво толкова има на една понечка? Почна да крещи там по женицата, дето бачка. Ега, пич, стива ми вика на хото, нали? Не е културно. Уу, ти да мълчиш, викам. Чакай са. Голяма грешка. Плаква се, а? Е, пя. Байбо е малко фарма е гира. Декстър, който ми е шеф. Не, докато сме на работа, не, докато сме на работа. Ти представяш новините, като видят, ти с бач си предполагам. Да, с бач с всичко. Прес снимка фенска от... от арената ли? То в бизнес парка, да, да, да. Да, представям си снимката как го бесиш с баджа. Колко ще е добър пиар за фирмата. То все още някъде се държи стигмата на Бат Добри, който с мачете гонеше менеджера си на паркинга посред бял ден. Чуя така е! О, някакъв от Wasted ми се флагна, чай хубаво го пречукам преди това. Ние сме във война с него, бе. Аз още не знам той как не е в затвора, врата. Той посред бял ден беше свалил един тираджи, а го беше размазал от бой на околовръстното. Толкова не му пука, че не знам, при него е много някакво... То никъде не го казваш, че е толкова добра душичка. Много добра душичка, човек, не си е много добра душичка. Е, аз ти ви казах на база. Обаче като го изнервят. Суверенците имат такава тема за грифари. В смисъл в Дискорд пишат кои са грифари. Чрез за нас. Има две личности от нас и ги дадете са грифари. И не мога да познаете кой го е писал, обаче са грифари. Той е, бе... Мисажик! Не, то е сорсера, но как не беше? Ербуш, чумайна! Ербуш. Стайката е пръв! Да, стайката! И другия кой? Адре.
Ами и двамата са го драли като супан. Да, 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 точно. Аз съм леко цех. Значи, боли го явно, боли го. Цел в живота сега като ми сподели това. Да се нагрухам и да влезна в Hall of Fame, в стайката и в и не може да посвечене в Суверен. Няма кой да мрънка толкова. Може да направи нова. Те в момента Tilt Addicted се тилтват. Имайте... За мен бяха писали в Guild Description, ама го няма. Изтрита е. Ние го редактирахме скоро в Анора. Bulgarian Spy се каза. Да, мост. Или Eastern European Spy, но да. Кой може да отидат някой по-нормален клан, бе? Не знам, Monster. Кукръша разлизи, бе? А, Monster BG. А, Monster. Кастрете го Славик склад, това е. Дето инчантваше по време на Siege вчера. Той е ревус, аз съм го... Колко приятно да се свърчат хора. Май такива спомени имам, не. Мисля, деца бихме веднъж... Що е, че тази не... Като... Иска да левтва, смисъл... Не, не, той някой го изхвърли, май. Не, не, той си левна. Той не, защото видях някакви минус някакви хиляди. Да, бе, тя играта му взима неустойка от договора. Чакай, кой е левна? Сколка жара. Не си го чул. И... Наши камера гай. Що тъй? Ива. Зипакс, ако ти е интересно, пием ни, питай го човека сега. Не му приятният човека. Аз в принцип съм неприятен, пък ама излам по-непознат. А не, тук принцип май не влезе толкова мам. Получил го съзнаш па. Бастваре, в продължение на една година слушах такива неща и такива истории за тебе, а сега просто обикновен бастур, аз просто съм шокиран. По-бастурче, не, аз бях разочарован, като го чух след толкова време. Да? Пречупили са го, да беше правил клипчета ли? Скълкръшена, да, този да правеше клипчета на Сили. Той е реално май не е играл с нас от там от... От тогава. От доста време, да. Няма лошо, не е нужно всеки да играе с вас. Не може всеки човек да играе с вас. Да, така е, така е, така е. Его старшината много отдавна се отказа да играе с вас. Да, аз се отказах, не става да се играе с вас. И тук сме така, тренинги, тук си дърпам кабела редовно само и само да не играе. Имал проблем с интернета, да, бе. То най-страшното е, че ония немец още търси къде е проблема в интернет. Значи, Асенка, ако ти си ми правил демидж, то Dark Knight от Wasted, също което се бия в момента. Имаше един парената човек, ми биеш шилда ми чупеше с един скил. Да, имаше един, да. Той кът ме оцели и се едно ме пита, ти тая игра... Не, няма човек. Играл ли си? Тук направи 240 APS security, нормално направи много денче. Ти нямаш гера, човек, какво се очудваш? Да, да. Но, с камбатушки имаш ли зип? Хора, баш без гер не съм, нали, но... Но да, на два хита оцелях тук нещо. А, то се сръв. Изглъската и са един с... Пенда неделя не имаш ли? Нямаш, какъв гер имаш? Денис е специален. In more ways than one. Копеле, да го духа шивания Black Spirit, ама толкова сериозно да го духа, да не може да го извади от устата. Един фейлстак преди да му стигне за нещо е фейлно. Просто не имам думи. Еми ако не е правил логрите, значи е това. Точно това е, да. Това е най... 24 или 25? На 19-тия, т.е. за 20-тия фена. Да, това е ясно, го обичам. 24 за 25 ти псувах и ми свърди най-трижите, че ми свършиха камъните. Това на Red Blood ли е? Не. Аз се регистрирах 39-тия фел. Васейка, след всичко зло, което ти направи, ти за той не са фана, е. Еми, за това, което правя, са е, бати. Честно, боже.
Може и после да сенка, не знам дали знаеш. Не, въобще не знае. Абе, някой от вас пуснал ли е Дискорд, бе? Е, ми късно за босса вече. Що? Защото май е забил пак. Е, няма то... А, верно нищо. Майка ти пизда, майка, че има. А тя като тук няма кой да бие елитките. Къде е? Бандит! Олвия. Я ви каза, мангалския. Аз между другото правих PvP с една елитка по-рано, даже си го стримнах. Я го виждам гилдъка на кой канал, колко. То, докато си, че жаш съм гилдъка. А те какво дропат ти елитки, рано? Блекстон. Блекстон, армор, weapon. Дрея на време някоя друга скроче. Русар, на мен даже веднъж ми дропи си сил ли беше, какво беше? В принцип се раб много дропи, ама... А, се раб, да, се раб беше. Дропи ми това на... Ноти. Също появява ли се? Може и да е онлайн, ама да е скатал. Кой бе? Също. Беше го бе. А, преди малко лугна се кажа. Ма ви вчера не можах ли да трейдните нещо? Еми, той няма герой, трябва да изтрия първо. Герой. Аааа. Здравейте. Здрасти. Здрасти. Той не е изкопал Данделон. Да, също изкопа и няма. Да попитам, има ли някой, който би да ми дигне 30% до лейкни остатък? Ай, сега ще дигне. А, между другото, някакво момче е писало в това в гилдията, дали имаме место вчера. Колко му е гилдията скоро? Те отделязвам 50 лева. Имаме место. Нямаме. Пълно да е влакчето. Дети, на мене ми трябва да ни 150% до 60% и моля за да мина. Пасторе, тън ти остава нищо. Абе, Денис. Трябва ми... Пасторе, ти още нямаш 59% лева. 97% до 61% може и аз да дойда. Денис, ще забогатееш от тях. До тука преброих доста бъбреци. Е, той ден е си на годинка, трябва да се замисля и за други органи, не само за бъл... Е, чето... И по прасе мога да се отбият, май. Четох за ония... Три трансплантации на сърце за 6 години, обаче няма да умре говедато мръсно дърто. Значи подминах... Кой това е? Някакъв дед държи много банки. Подминах серап. Кресент ми ще да кресент и паднах на тъпите шамбове. Я, аз днеска два пъти ролнах яйцето. Преди след ме интерес? Да. Аааа, какъв си ти, бе! Даже втория път ролнах окей. Black Spirit, Harpia ми даде. Одрис, ти ли си за дигана? Аз, аз. Как два пъти? На кой канал си в гилда? Ми не знам, да. Знаеш ли къде са бандитите? Да. 15 минути преди мейнтенанса ролнах веднъж, като излезна съобщението и като логнах, пак ми даде квест. Валенсия 5. Смени на Бален усърна. Бален... Какво е? Бален усърна. Не, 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 чакай. Чакай, че то са кое ще почна в гилда. Те трябва да са спълнали молвите. Балено с 200. Утре сме на Сич, нали така?
Има ли notification тук? Имам да е парт. Не мога да, ако не си същия канал като мен. Пак ще има недоразбрали. То винаги има. Абе, сменете го тоя нотис, бе. Аре някой да го накликам. Да, той е накликан. Добре. Ало? Нямам кестен толкова, не толкова магнифисент. Магнифико! Прекрасно. Еее. Yeah. Днес слушах някакъв испански сериал. Аз тук ги слушам постоянно. Аз си имам един много любим испански сериал, комедиен на Ида. Едно време го гледах по BTV Comedy. Мана ми харесваше онова... Кой бе, новите съседи, да? А, новите съседи също много добре. Да, много макив то сериал. Да, бак плюс. Малката ставаше певица и забогатяваха някакви диваци. Има ти хубава серия, ама много да ретарш не е в новите съседи. А, Ида, гледа ли сте? Гледал съм го, добре. Това преди да. Колко години беше, бе? О, много. Това сигурно преди 7-8. Още не си бил роден, зи пак съм се имал чест. Ти още не беше и да си толкова не мога да броиш. Бях още на училище, така че поне 8 години. Нещо какво правиш на автора ли тичаш това? При Денис пак има свистене. Денис в пещера живееш, кажи си, бе. Брутален вятър. Е по-хладничко от навънка ли бе пас? Бастър е навънка, не знам дали си излиза днес. Пах ти клинче в момента. Аз... То са сняг има ти... Днеска ми се сбъдна една от мечтите, не съм излизал навънка, не съм си подавал носа даже. О, як ден, човек. Сутра сигурно ще пропусна CJ. И аз така. Ами, сигурно се наложи да пълна една официална вечеря. Ехе. Той каламъка няма го има тука, като гледам просто онлайн и той липсва. Кой ще води това? Все ще има някой, не бой се. Няма незаменими. Бастора се... То въпросът е да се... Да се сложи форта, да се дигне. А той сигурно Амарата вечерта ще я сложи. Тега да си наглася бутона за 2 минути без помощ, така че вече съм на няколко стъпки напред от Тани във воденето. А имате ли някакъв лага? Не, от рода на една секунда. Не. Не съм окей. Okay. Има лаг на надписите. Я съм окей. Okay. Не на надписите, човек, на анимациите. Не. Не знам, не бия. Штунги една стъпна по-бавни. Стани канал. Сега не мога, сега това много смених при малко. Не, май. Не знам. И е... Pre-order complete, ти да виж. За какво pre-order? Я... На реформ сала. А, да, ясно. Той имаше на пазара, бе, мисля, Жо. What? За какво сти... А, за Offhand? Не, за каската. XP каската ли? А. Тейка, но... Тук е някакви странни неща са... Колко като мислиш, ето излиза ли ти един кръг кутия около героя? Извиняйте. Не? Ето. А, да, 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 едно балонче такова. За първи път го виждам. Сигурно са го фикснали сега с това, с пача, защото преди аз не съм го виждал. Кое балонче? Та, Awakening buff-а ни. Ето. А, бати якото. Много яко. Да. Ти имаш ли си го, бе? Скафандърче. Аз не съм го виждал. И аз не съм го виждал. Защото не си гледате толкова героите, аз човек постоянно гледам дали изглежда добре, дали цветовете си изпи. Не бе, то се пуска само като пуснеш бъфа. Аз как по няма принцип, го вида? Моето наистина не го гледам геройчето и... Обаче ще го забележа, бе, да. Е, човек, аз го гледам това от някой ден, нали балончето да се появява около тега, като пуснеш лайкани. Бъфа, да. Нямаше го вчера, със сигурно. Е, точно за вчера мога гарантирам, че го имаш, защото докато фарма го гледам. Даже преди някой ден се чудех какво е това балонче, що се получава така и осъзнах, че е Awakening.
И добре, значи аз не съм го виждал. Да, аз не съм го виждал. Но пък при мен е, да, нормално, аз по принцип героя не си го поглеждам. О, човек, аз някой ден, т.е. всеки ден по няколко, така поне 30-40 минути гледам носа, дали е като хората, очите, това. Доведа ли нещо, мога да сме... Унаниста. Не, просто си изпипвам героя. Обаче, когато си ти отива, ми се окив. Абе, батко, върна навънкава ли сняга, бе? Да, бе. Само е карата да отида да тъпя прозорец. Мацура, затова сигурно е някакво тревата. Вчера беше 20 градуса, днеска сняга, бе. Днеска как ги насолих, човек, колегите с BMW-то, един си спря скайпа. Чакте ли? Ма кой викаш, очаква със сняг, прибирайте колите, е? Имахме... Пращахи някакви оферти за снегорини, за зимни обувки, за лади, за какво се сетиш там. Гледам 4-5 човека пишат, че са хоум офис. И ги видях, че всичките тия са точно BMW фенчетата. Викам, о, момчета. Елате пиленца. Днеска, нали знаете, че няма да ви остана мира. Казва, а не трябваше да им пратиш някаква оферта за Мерцедес, щеше да е също доста ефектив. Не, за някакви ласки им пращах, за снегорини, за всеки работи. Денис, я ми кажи, как се убиваха, ако не смоловете, нали? На блок ли трябва да включа или? Ми гледаш елуито да бие по коня, а? Включваш на блок и се набиваш конета, ама дърпаш много мови. Кого казали им за кой имат нагреватели BMW-то на задното стъкло? За какво? Да ти избърнат ръцете, като ти кажеш зимата. Като го бъташ. Какво, какво? Чакай, чакай, чакай. Я пуснете една война на Нугос. Нугос с главни... Аз те любимци. Те са ми любимци тия. На English обаче. The guild is already at war. Аз вече им пуснах, бе. Каламе, защо има нагреватели на задното стъкло на BMW-то? Аха, ей сега вече разбрах. Аз и другите ги наредих. Тия са с аудитата, къде от 6 месеца са им по сервизите, колите се за нещо. Ако точно заради такива, между другото, често казвам утре ме страх да излезе с колата, особено като знам, че са сменили вече гумите. Да, повечето са ги сменили. Ма то, едните дали са зимни или летни, малко се тая. Да. Десионият ден и един я ударил на... и забърсва предната броня, човек. И въобще и не спрял с някакво голфче. Намер ли го? А? Не, не съм го търсил. То съвсем леко. Как ще ударил твоите кола? Моята кола, която беше закачил, щеш да стане голфа, като го захапе. Като фитбол, че. Така ще аз кощеше да стане беженец за собствената си държа. То Voidwork, дето го пакясах тук, също беше от Nugus. Да разчита. Искам и пак ще удрам джат. Акаунта ми стана на 3 месеца. Абе, тия за 5000 часа, кога ще ги получим? Като направиш 5000 часа. Аз съм ги направил. Трябва да ги получиш сега. Май. Трябва да погледна всъщност, не съм сигурен. Я съм ли да го получих, бе, честно. Не, сега от това, че има нов. Е, аз го получих това, не, преди път. С всичките новите работи? Не. Смисъл всичките неща да са описани, плюс куча и котката. Да, но сега има и някакви нови неща.
Грейни? Кучето отдавна го взех. Имам, само ми седи 10 000 часа денес в наградите. Пет хиляди часа, взел съм го. И... показва ги тука, ама не си спомням да съм ги взимал тия... Спомням си, че взех куче май само. Аз взех към Асвил, Булка в комбат и още какво беше. И Веро пак сега. Веро сега беше почна за 10 000. То какво бе новото добавено, Денис? Че това Булка, но в комбат и към Асвил. Нямаше ли Веро пак за 7 дена? И Веро пак, да. И такова... Скил рецепт 30. Да не би да трябва да си ги клеймна от сайт. Не, ще ги добавя, ама не кажа точно кога. Абе, Сенка? Мхм. На тебе отговориха ли ти за оградът? Да, няма ли такава информация? Педераси. Знаете, кой ви пита? Колко оградът съм счупил? Боли, не мога да не аз статистика, ако се направят много. Ти що не им обясниш как да си направят заявката? Тапанари, какво да им обясня? Не, 100% има. Мога ти да дадат ти да си направиш. Да, аз това да мине доста до базата, аз ще си... Read only access. Батко тогава ще се постара да разбера как мога го бутна тоя read only access. А, батко ти read only access, да имаш пак достатъчно информация, мога да извлечеш, за да можеш после да направиш. Просто те интересува колко ти е шанса да ти стане оградто на следващия път. След колко време започва войната? И не знам кога ми каза, пусна, веднага съм я пуснал, така че сметни си там. Не съм засичал. В принцип 15 минути. Ох, сладък, мами. Зачи си лид. Само сега да не е с Shivan Protection. Мале, то фичър трябва го махнат от играта, просто безумно. Как така ще... А, да го направят просто да има пеналти, като си с Protection. Не бе, човек, който атакува да няма, да не мога да му атакуваш, да му пада автоматично пеналти, той готов. Но разбираш ли, това е... Ето така се губи смисъл от Protection. Малумно, самото нещо като Protection, как така, аз като избера да убия някой, ще го нападна много ясно. А, лесно мога направят, примерно да имаш дебъф за experience 10% или нещо такова. Е, тоя Protection работи само в случай, че е на босс, иначе... Е, като цяло във война. Не, не, на босс, от иначе мога пекесаш, а на босс не е да го пекесаш. Е, не мога пекесаш вечно, защото кармата ти не е безкрайна, той е, примерно... Не иска да става ПК ZP. Да, не би било приятно да ми падне някой енчант. Аз днеска станах ПК, само защото знам, че тук има къде си го изчистя и ми е сета. Мама ти мръсна. Искаш? Не. Ти на жена си ли говориш така, бе? И тя ме пита на нея ли съм казал, мама ти мръсна. Как пита, директно не... Прескочих току-що Hidden Path. Е, аз днеска за първи път взех 1500 лоялти от там. Аз вчера за трети. Минио долна. Колко биколки имате на Black Spirit-а? Една. Малко имам аз, 4-5. Мене много ме спъна два пъти. 11. 7. 13. И дилито е почти към мене. 16. Ех, нахалник. Искам да разбера как да репортна някой, който ме е напсувал.
Скриншот и на сапорта пускаш тикет. Направо. И почваш да плачеш как си се депресирал, как това да, ти оказало как... да. Влияние в живота. Как една нежна душа като как тебе... Как си още малък и това оказало влияние в бъдещето ти и наранява крехите. Бедно имигрантче дошло тук едва. Да, и децата ми са го видели на монитора през това време и те се панирали. Айде сега то сапорт тук в сайта... Send a ticket. О, не е там, докато се оправиш със сапорта, да видиш къде трябва да го пратиш живо. А, репорт плеер. Nice. О, много бързо става. Аз са го оправили, човек. Аз като исках да репортна един някакъв тапак, дето постоянно обясняваше как съм хакер. Бате, не можах 5 часа да намеря къде. Оня дед го скамнах, знаеш колко бързо го репортнах и колко бързо го баннаха. А ти го скамна и го накараха... Да, още същия ден. Хем перлите зес, хем кутиката от това, че го е репортнал, хем го банна хония, дето нищо не е направил. Ма за кой в крайна сметка го банна? Защото мога да я знам. Сега на subject, какво беше ми напиша? Беше ми интересно дали сапорта работи така, както предположих. Абсолютно така работи, смисъл, въобще не им се занимава да проверяват какво ти да било в някакъв час пик на тикети. Абе, на subject, какво да напиша според вас там? They are molesting me. Че ти е наранил нежната душа. Offensive language. Fuckers. Нали, така беше на дотата, е? Мале, вчера как се псувах, I feel abused from Buster from Castle. Запакъв, Дотата... аз съм на 12 години, не мога такъв тежък език да понасям. Напиши, че ти предложил анал на любов, пак не си непълнолетен. Да, там оправиш и полиция на всичко тук. Вчера с един руснак много грозно се хранихме. Аз го храних да му се изпари водката и така нататък и така нататък. Той ме хранеше нещо там за турците, че искал да ни правят на българите. 30 минути се хлебихме. Е, обаче двамата сте били запознати, нали, с проблемите на страната? Не, паса, с руснак да се хранише много хубаво, защото те обикновено много така... са информирани и знаят как да заболи. Накрая си давахме по едно плюшче. Много са долните! Ба, да, ма едно, някой със стил да те е хвани. Да. А друго е някакъв кулшар холандец или поляк да е втор. Да, и това бер няма от белия свят. Да. Опитва се нещо, ама... Това беше много силна кола. Аз зависих това колегата на Кестена с White Power имейла. Бих го искал този имейл. Ама той си е такъв наистина, бе. Да, бе. И е в ултрасите на ЦСКА в агитката. Аз очих, че ще кажа, че чанови в Кукусклан. Целият в едни татуси. На ръкави завършва такива къси ръкави, да може лятото, като с униформа да не се вижда. Тя през ризата или тениската, зависи какво е облечен, тя като е бяла и то прозира. Е, ужас. Няма празно место по него. Имахме един такъв... Полицето имаше едно кило желязо на ги пирсинги. При нас няма как да е с... такива неща. Мине през... Той да го пуснеш в стаята на Ямарато, разреши, деви. Минаваш с един магнит силен през лицето. Да, на ядрено магнитен резонанс го пусни вътре. Там вече е някакво хардкор. Ще стане като френски булдог.
А знаете ли какъв въпрос зададох Мърдес и тя не можа да ми отговори? Един вие дали ще можете да ми отговорите. Аз като един истински милиционер оня ден се зачудих над една такава житейска по отношение на най-добрите практики в житейски опит на всички тия, които носят пирсинг. И по-точно тия, дето имат халка на носа по средата, как точно си духат носа и не им ли висят сополите след това от тая халка? Чудих, даже го бях писал преди няколко дни. Много го мислих това. Задръства се и трябва да го чистят. Те самата си дупка трябва да чистят от време на време даже. Защото събира гняз там. Представих си го. Закрутка ли беше на телецата ватница? Същата история, деви. Сега ще ти кажа точно какво се чува, какво бях писал. Чува се колко ли часа на хората с обеци по носовете да ги декупулират от назални секрети. Болите от тях, това е 6 април, Кестен. На една радиоволна сме, така да кажа. Кестен, младеж, Кестен. Да. Или бастора старе. Реално не умира, поне за сега. Аз от наркоманко съм научил всичките тия неща за пирсингите. И кои са най-гадни за чистене, къде се събира най-ново гняз. Всичко ми е обяснил. Толкова полезна информация. Да, беше ми любопитно веднъж, не искаше ми каже, му заключих катинарче на флеша. А това па с тия флешове ми е толкова странно. Не беше голям човек, не можах да намеря голямо и от като... Фантастико бех взел за 3.50 някакъв. Като си махнат тия халки на флеша, окото му какво става? Като... Виси като... За качалка за чорапи. Нещо такова. Справи, че може да се свие дупката, но отнема време и колкото нам не се затваря никога напълно. Поне така ми казах. Не знам, странно ми е това с флеш. Ей, като цяло ми е странно пирсинг и такива неща. Аз съм казал да си слоят флеш на... Почна ти войната за това. Ох, сладка моя войника. Деления, дето са с флешовете на бузите, направо пахте изразите. Има такова ли? Има човек! Аз се знам родителите му как го възприемат такова нещо. Как ви казвам, ти отмиен ли са родиве извод? Явно са доста разкрепостени, защото с него си представя такова нещо. Ай, току-що обаче ми хрумна нещо друго. Представяш ли си колко бързо ще пикаеш, ако имаш флеш на пишката? И ще си като шланг на пожарна кола. Едно на нула. Айде сега, къде ще се спася? Къде ще се спасяш с Уейнло? Проблема е, че това няма да работи така. Да, защото трябва много навътре да го така. Да. Вика Кисмай и аз идят. Представяш ли си? Ние тук някакви сериозни теми размисляме. Зипък с ПП ще ми прави. Зипак директно го почваш за сексуалния тормоз и за педофилия. Точно! Между другото, да, ти мога да го обвиниш в педофилия. Шка, аз съм малко дете. Което не е лъжа. Така да е, да кажа, ти ще лъжи. С снимката от личната карта мога да мина за някакво малтретирано дебело момченце на 12. Абе, като дърт педофил изгледаш, ама е. Ние до година трябваше да си сменим личните карти, нали? Не знам, аз моите преиздавах скоро. Ти, ама... Най-вероятно ще ми се наложи и паспорт да вае. Всичко си оправя. Не мога да си обясня обаче едно нещо. Защо експириенс елексирите ги крафтат като излиза по... такова, по-ефтино да си го купиш готов.
Не, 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 много по Топто... Защото не крафтиш по един кес. Ти крафтиш средно по 2,3-4 раз по толкова с крафтя на Атезан 5 и като ти издават сини човек ги продаваш по 65к. Не, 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 не ти говоря за тия обикновените, бе. Прекрафтените за парти елексири дек са направени. А, и ти не мога да се го обясня. Аз си купувам парти елексири, само защото са пълна дълна вера. Защото не ги крафтват, ами ги изкарват от блекспири. Да. Иначе си много вътре ги правиш на парти, да. Ако ги продаваш. Да, в пример съм изкарал поне 10 от скъпания блекспири. Парти елексири ли? Да. Орис, стой до мене да убивам, като убие 6 пъти повече на мото. Най-малко 10. Ама ти са те от Блик Спирита, не си така, те са микс еликсири, май други. Не, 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 има и парти еликсири, аз в момента в мене имам 8 бройки, е това ми е само единствено Блик Спирита да гледам в мене. На ми не ми дал такъс. Има и уния микс на титери, пара аз тех много ги харесвам. Те дават и White Leech, защото съм безсмъртен с тях. Ти са хуе. Но и тия си ги дава също. Зелените. Е, като шамар в лицето. Добре, тия от Софи, от топофикация да изсъхнат педали. Не, мания водата. Толкова време имаше парно и точно като завале сняг го спреха. Дева има умните типове. Ева и едноклеточното безгръбначко. Що не се връща сега? Пастър, нека дърен си. И си обърхваме класа на всичко. Та, не мога да излъжаме толкова много. О, Бастър, ти беше от плъзгащите са. Няма да получиш любов. Бастър, според мен не си избъркал класа, защото това е най-троващия клас. Повече любов ще намериш на околовръсната. Напрямо. Значи Бастора, ние сме добри хора, не можем да те лъжеме така, нали, в очите. Да, да. Добри хора, подчертавам. Да. Това колко да ти е на стената ли го намекваш нещо? Че играта има нужда повече хора като теб. Да. Нощи, ако знаете как се въздържах в рейса, двама си говореха за лол. Един е вика, аз съм Blood Elf. И аз тук само ги поглеждам. И си мълча. И продължиха да си говорят. Ще ги питам, коя та фелдова игра да те играете. И вика, майде, ще взема да се засегна. Тесте, ще взема да се афектира, трябва да ги търкалеш после. Да, ще взема там да правим кетч мания в рейд. Някой ми свети такова затвора. Не, трябва да дигнеш телефон в този момент и да изкрещиш, абе, вие удари сте, аз не играя лол като дечицата в автобуса. Абе, чакай, мизерия, ти си... Аз осъзнавам, че ти си тука. А ти не ходи ли вчера да пиеш, бе? Да, ходи. Ей, само един ден е минал, как така си тук? Не, скромно. Мизерия, ти е от... Това не е реанимация ли? Алкохолната група ли си оттърнула? Де други нямаме така. Значи, докато живеех в Търново, през 5-те години, докато бях във военното училище, мал ви кажа, че тия там много пият. Майката си е бал. Мене половината ми рода е от Търново. Направо как не получих цироза на черния дроб за тия 5 години, дето бях там, не знам. Много са пи тук и. Вторите ми братовчери са от Търново, горе в картала. Закажи ми зерията, че ти братовчето. Не, братчерите ми не са геймари, доколкото знам. Е, малко пият, пак мога да знам.
Те откъде знаеш те са пияни какво правят? Не знам. Те са малко по-малки от мене, в смисъл... 4-5 години са някъде по-малки. Не си спомням точно. Аз съм ги виждал от как съм завършил. Може да съзнай. Мале, като казахте пиене... И това нещо го има в Германия по магазините. Идем да ева не става за бира, трябваше пак рум да се взявам, значи. Какво да си взимаш? Рум. Тематично, ако фармиш на пиратите. О, там да, много е хубаво. Так, много върви там вече. Ставаш истински ролплеер. Как не съм го направил още? Удрис ти, Dark Knight ли си? Тук ли си? Не ли нещо ме напиш? Не, оди. Да. Само с Dark Knight ли си? Ти не беше ли нещо друго преди това? Я? Кво беше? На Ева. Добре. Ама ние ще ми хареса и букмир. И това кефилите, това е много яко. Кое? Dark Knight на Оряк. Да, кифма. А, между другото, вчера бях озадачен. Тия Dark Knight-ове, магиите им, какъв им е рейнджа, бе? Много. Защото аз бих с Уизарда от дървото на карандата и един до мен е Dark Knight и той биеше. Получи от Уизарда. Мани човек, от Калфион Дуал, ти нова има рейнджа. Браво. Безумно. Абе, колко да ме ренджа, тия айфреймове са. Трябва да ги дебнеш просто, тайминга трябва да е перфектен, за да... Ма ти удариш и готово умира, ама не мога да удариш. Е, ама ти не мога да удариш. Вчера на Сиджа се презалях там с един Dark Knight. Те са по-меки от рейнджерите. Между другото един... Рейнджер, киш не е. Един Блейдър ли беше, Бастори, това дет се гони с него? Накрая го пребих, де. За ВП кеста много се изложи там, аз не може да го хвана просто, защото... Аз му викам на Бастора, препани го, аз ще го правя, обаче. Не мога го такова. И го гонихме, докато му свърши стамината. Той път ти му свърши. Мене е Рома, да. Не върза, после е това. Умение беше. Важното, че го пребихме накрая. Важното, че го имам записан как се излагам като... Ще го гледаш. Но тоя лафа ми хареса, кой го каза, бе? Биеш на моя спот, той е на шопо. Биеш на моя спот, ама аз съм от 3 часа тука. Значи, Божо, биеш на моя спот 3 часа вече. Какво става, бе, от вчера фарма тук на пиратите? Сигурно общо 3 часа съм фармил, ама... Не ми е пуснал ни пръстенче, ни нищо, нищо. Това знаеш, че е така. Що? Ще отказа, че повече няма ходиш на пиратите, като дигнеш 60. Казах, че скоро няма да отида там. Скоро е за пак са да си излязвам от детската категория. Не, това няма как да се случи в близките 5 години. Аз съм закълниш тържествено, че няма ги инчантваш, като падат тези пръсти и нюбици. Продавам ги и си купувам на дул. Директно го удрям за 3. Аз съм писал. Въобще няма да се занимавам.
100 милиона ги дам, удрям там, все едно огър удрям, нещо подобно, в смисъл, ама едно огър. Много по-безболезнено идва. Това е много по-ефтино ми излиза така, ако се замислите колкото фейлват за дуло и толкова стакове ти трябва за дуло. Като стане. Колко просто... стакове ти трябва за дуло, бе? 35 фейл стака, бе, човек. А, 21 съм прав. Да, 28. И... А за какво говори на фронт? Ред корал убица. Не, човек, не, не, просто оферта това ги взимаш на... Е... Но по-скъпо си... Моля ти се, какво по-скъпо излиза, бе, човек, ти нормален, знаеш колко пари си ми скачу за ред корал? Е, има преди това да си ги вземеш на 3, ако ги има. Ама да ги вземеш на 2 и ги биеш, това си е същото, човек. Ба си имам фейлс тако, бе, човек, стига. Та, не. Фейл не е, ама... Си извинявай, фейл на 20 ред корал, ред по ред. Не, не знаеш колко аз съм фейл. Ба това на една вълна, все, аз много вълни съм правил. Аз, слушай ли днеска като разпрах на мизерници? Ех, айде, още не е часа за мерене на пишки си. Не, не, ама беше ли тук? Той мина. Не, не съм, не съм бил така. Значи днес гледах едно изследване, така като са мизерници много и се вземе статистика. Вече не може да стават... нещата върват към средно положение, ако си мизерници. Обаче, ако всичко ти е стало, нещата върват надолу и на тебе към средно положение от голям късмет. И може да гледаш даже в секцията на мизерници. Или пък... Продължава нищо да не ти става и си останеш от мизерниците. Не, за да... От най-долната класа. Един ще повярвам, ако някоя нещо ми стане някакъв аксесуар на 3. За... Може да нещо, някакво аксесуари на 3 ете. За да на 3? Ми някакво ете да се направя, да се зарадва. Ма не знам кога ще стане, защото не ми се енчантва вече. Сигурно сня, ти стане ако не чак. Човек, аз ма е гнус да си говоря с Блек Спирта, даже не си взимам всеки ден и ти с посовете. Да разбираш, не искам да го отварям, повръщам се. Става ми гадно като го натисна. Ами се реално е стига. Че нещо ми фейлва, ако сгубя желание да играя. Ако губя желание да играеш, тогава си ги купувай директно. Ама и ти си като Wanderer, ем не искаш да фейлваш, ем си биеш. Ди не смотни, бе, ти е фейлват ли толкова? Ми фейлът ми, човек! Ми лъжиш, що ти имаш, аз нямам нищо. Какво имам? Какво имам аз ми обясня? Три огре имаш ли? Имаш. Три крепци имаш ли? Имаш. Три кубици имам, имаш. Само един. Грейт, имаш. И само един дева. Млъкни, просто не те слушам. Още повече ти ги направи, като беше промоция. Не правиш нищо, тогава смисъл бъде. До тогава просто не знам за кой ми обясня. Значи специално за кръщените съм счупил сигурно 200 кръщен. За две! Ама кой ти бори за две колко си чупил? Там гостите за едно и две не са братят. Са някакви смешни. Тяква е, за три на филма? Не бъде, аз па филмам. Чотно не бъде. Аз филмам за... Аз, като бях ефтини уичовете, съм счупил уичове за 1 милиард. Ти много щупи от тях. Ами аз също много щупи. Такива на мизерия. Тие как се казваха пръстените по старите? Шадо. Такива колко съм фел нао? Ми кому е интересува, ако си фел на за 5 милиона един? Разбираш ли? Ти говори за 5 милиона, говорите за милиарди. What's up guys, it's Koyo. In this video I'll show you how to animation cancel your chase for the Musa Male class. Now this is a better way to do this, comparing it to other videos I've made. In my, because of Chase, Chase 2. Android Ultimate Chase. Go up to your settings. Inputs. Go down to this. Decide EWW and put this on whenever you want. I'll use, if I was playing a Musa Male, I don't play it too often, but go ahead. If you like this, I hope you all have a great day and enjoy the video. Take care. I'll use E for example to show you guys. Ауди, как върви нагоре до? Дигаш ли? Добре. Да, да, дигам. Ще направиш ли маркета да им влиза нещо?
Ще направя. Че събирам малко пари сега. Че останах 40 милиона, сега се вземах. Даже събираш пари на учените да ги беше дигнал. 30%. Абе, той си взема Awakening, а после ще фарми кул. Не единствено, достатъчно бързо ще дигне там бе, човек. И без Awakening. 76%. Тук колко дигнах? И друга е да личиш, човек, сега. Колко бях? 68 или 67? Давай, така е, о. А 10%? Добре. Да, някъде там. Бе, поне утре да го почна. Днеска ли да го почна? Днеска ще стане късно, ама. Какво се прави за един час? Може да дигнем. Ева. Ако искаш, вземи си слово ти едно такова за 50% експириенс, 200% пусна. Аз пуснах за експириенс, имам. 50% пусна? От лоялт. Май не. Пусни го. Аз пускам някакво тук колби за експириенс, ама. Чай ще ги покажем. Само не изостави, че изпускаш. Няма нужда ми. Е, стават? Да. Опа, Маринка. Какво правите? Цепим. Бях забравил също с колко е приятен фарма на пиратите. Има ли някаква вероятност днес да се правят топки или се търси самосиндикална група? По-скоро търси, но късна вече. Е, още е 2.10. Да, доста късна. Май, сега колко skill points ми трябва. Какво си ти? Ааа, знаеш колко skill имам? На пиратите е какво? Ами аз съм там, да. И за какво си ти? Еее, за какво мога съм и skill points, бе? Да си имаш. Просто да има. Пак са запросите да имаш повече, бе. Какво не, бе, човек? За skill, бе. Трябват ми, защото нямам за комбутата. Зипакс, днеска през ден съм откраднан явно близалката, разреши сега леко нервен. Не съм му дали да спи в детската градина, е. Бали ти, да стига, че... Трябва да се реших, че не съм му дали да случка някоя циска. Не ми сложиха там, не ми даваха възгонница в детската градина и... Коса ми бъде. Разбирате ли? Не, просто му разгреши. Свещичка ли са ти бутнали, мой? Свещичка, свещичка запалена. Е, по-големите. Една разбръзък по-стар дума, кава. Това беше много фирм. Now, your next one is an easy combo move for your charging. Now, you're not going to be able to see this one in full action due to the fact that I don't have anybody to hit. But what you do is, this is for this combo here. This full combo here. What you do, tap S, so you charge back like that. And then you hold S on the second click, and then hit left click. Cancel. I'm gonna... complicated, but it's a pain in the ass sometimes to use. And that is going to be your stun canceling. So here's the actual maneuver without the animation cancel. So you got that whole charge up time, you gotta aim it, and all this crazy shit.
Абе, тук XP бара се мръдна. Колко? 0.0001? Immortalis Мани ти, ама като въртна веднъж целия спот и по 0.003 и 2 направо е брутално. Бах, те си цел неклиси ми бъденци. Как няма падна... So the first thing is, you're gonna hold W and you're gonna hit left click, but you only want to do one swing. Once you've done the one swing, you then hold shift, so you do that uppercut move. We'll wait. I'm gonna come up with that, so you go like that. Now, to do the full combo, after you do that, you're gonna then want, because you're already holding left click, you want to then hold right click right after. As well with combos, so then you end up doing this. See? Thank you.
малък си, пак ще не ги разбираш нещо. Случай анимейшн кенселите и тъпия Блуминг не мога да го чейс кенсел на... Или е много дълга анимацията с кенсел, което не мисля, че е така, или нещо фейлвам. Това точно правиш да го кенселнеш. И дашваш и докато си в анимацията, а даша натискаш Shift и двата бутона. Докато си в анимацията, фака е ментар да кога. Спира ги Роми. Е, той дайте да се забиеш даш в него и тогава му набиеш Блуминг. Работи, ама пак е дълга анимацията, в смисъл не е да гледам на клипчета му е някаква част от секундата тази анимация, докато мене ме спира на място за 2-3 секунди. Колко атак спит имаш? Пипчетата ли? 5. Аз преди си мислех, че от атак спит. Ама са не би трябвало. Тя по не си така, в смисъл... Да, какво си... Но поне аз като го правя горе-долу така, в смисъл една-две секунди на това, така ли, че ако го оцелише стънат. Да, аз го виждам, защото реално има доста рейндж на ляво и надясно. Нищо, че изглежда по-малък. Научих един нов кенсел, който е хубаво също. Освен този, мисля, но този ми е някакъв... Там в коментарите. Чай, искаш да ти пусна нещо само от... да описва да го видиш. И ходи ли ти трестеното обучива? Чертичка на критикала, няма идея. О, какво слагаш? Той тоя камък не ти дига критикал. Ти даваш за критикал демидж най-вероятно камък. Да. Ето няма чертичка за критикал демидж. А добре, какво дига? Като направя критикал повече демидж, как казвам? Да. Да. А, това е окей, аз чух 40 езика. Та, за да ти качва критикала, там трябва да е критикал левел. А добре, критикал левел, освен на ръкавиците и на оръжието, мога ли някъде друго да я сложа? Нямаш нужда по принцип. От храничка. Да, от храничка и на костюма, но на костюма още не е. Е, това наистина не знам кой го прави вас. На кой костюм? Няма такова нещо с костюми в момента. Да, в момента няма. Само писах на тоя пича ме изглежда афъка или не иска да си говори с дядо Коледа. Кой с пръкавиците мога да сложи 4. И от храничка имаш едно. Но си готов. За да имам да правя тия комбота да правим си хенс ми трябва още 3. Или една серендия ядеш. Зипи няма ли какво да рескилнеш, а? 300... Не, всичко ми е важно, което имам. Още 310 скил поинс ми трябва. Фуаак. Тоест, кажи речи 1755 някъде ще трябва. Ти станеш 6-1, ме. Да, май на там отидат нещата. Пастор, това явно си е някакво мус ексклюзив такова, защото на мевата, там дето ги гледах кенселите, си беше смисъл тази анимация на бух. Кенсъл човек и не мога да го разбера как го прави, в мисъл и гугълвам и чета Википедията и прочие и... Да, аз Википедията по форумите и не намирам. Та му се казва.
се кансва. Му се кансва на Блуминг. И те го дистрейнстон. Кой? Дистрейнстон. Това с D или с D? С D като дел. Не, с D е. Абе, пише на месажи да му пише. Да, общо взето сега ще е по-лесно. Да, още по-лесно месажи да го пита директно за въпрос. А, намери го. Ди Фрейстон, да. Знам, Бастора, не ги разбираме тия анимационни филмчета от твоето време. Вие, че съм стар ли е? Не, се изразих правилно, че... Защото Киф е по-стар от света. Аз ли? По-стар от света. Не, One Piece е по-стар от света. Не знам, човек, като видях колко епизода си заедно и си казах заедно. One Piece е много хубаво. Чел там. Не съм гледал последните 100 епизода, но съм чел всичко. Аз някой не трябва да наваксам от една година съм във от една година от няколко. Аз бях наваксал мангата до таймскипа и там и тогава спрях. Имам толкова много за четане. Да. Ей, още на пинче ще мога да направя кола. Аз в момента се опитвам да гледам Боруто, а.к.а. копието на Наруто просто. То не е копия, бе, то е продължение. Баш копия. Спин. Да, не знам защо решиха и на него да убият родителите. В смисъл, можеха за разнообразие ги остави. А, убили са Наруто ли? Наруто е мъртв ли? Просто изгледай първите 20 секунди на първи епизод от Боруто, за да видиш. Аз четох мангата първите 3-4 чаптера. Стига спойлери, още не съм го догледала. Сериозно ли са убили Наруто, бе? Кажи как. Да не се казва. Бе, то на всички горе губи. Ако си пак да го кажеш, ще го убия. Да, добре, ама добре. То няма информация. Така че... Не дей, че само ще ги нахъсаш. Така е, бе. Държа да кажа, че даже го уби някакъв супер зле изглеждаш тип с грозна прическа. Бата ти, мани... Те всички са с грозни прически. Като видиш репликите на Боруто... Като видиш репликите на Боруто, движенията му... Въобще всичко свързано с него, абсолютно едно към едно, като в Наруто 2004 година. Бастора, на това гледал ли си му комбатата? Това... Sinister Saints Exedion е? Манески Китсуне. The last category of skills... Има две клипчета и доста подробни. Не мога да го разбера точно този интерп на Блуминга. То той ми е проблема. Защото той тук го показва. Dash, Blooming Phantom, Blind Trust, но едното комбо на 18-44. Аз това беше първия, който гледах. Ай, by the way, как пресидите, че са го убили? Няма такова нещо. Каза, че са му умряли родителите. Няма такова нещо. Да те насяка да обясняват как Наруто е умрял. Няма такова нещо. Той е умрял? Кога е умрял? Няма такова нещо. Не сте разбрали нещо. То уж и баща му беше умрял, ама чакрата му нали беше там в девата от пашата, някакви такива глупости. Така че никой не умира в това аниме. Да умират всичките шигео мангалите. То баща му беше умрял. Пълен фейляк между другото. Бях толкова хайпнат за него и накрая го изкарах и той поби се две минути и остана без ръст. Голям фейляк. Боже му, мау. Да, е Game of ги избиват на кило. Мани, че и там възкръсват копалетата. Да, Джонс, но не знам защо го възкръсих. Добре си беше умрял човек. Не, в книгите трябва да остат умрял човек. Там не виждам просто шанса, те го се тъпнаха да живее в вълка вече. Нещо пак ли спълвате? Сериозно ли? Джон Сноу си умрял си? Стига, бе, млъкнете! Няма нищо общо.
От много време няма нищо общо. Абсолютно нищо. Абсолютно нищо общо. Аз стъпнаха, нали, тежките Старк деца рано могат да ларгват, не само не са катия. И те го стъпнаха като, нали, да е умрял и да живее в, нали, в Голста, колкото разбрах. Ще видим какво ще стане в Уинза в Уинтърда, но... Е, перано, нали, затова зашиват главата на вълка върху роб, за да не се съживива вълка си. Да, да, има някакви такива чудеси, защото те то реално се знае, че могат да лоргват част от тях реално. Това е добър. Аз разбрах, че някои класове правят skill cancel. Обаче Бастора има skill cancel. Okay. Не, аз не знам, това си някакви неща, къде ти децата като зипакс ги знаете. Еми, за кого умрял по книгите и така. Не, аз наистина не мисля, че ще го върнат, защото го върнах, защото беше супер популярен и shit. Teenage girls and stuff. Мене ме, още ме бъгал, какво направиха с Станис. Станис е motherfucking... Запрягах сме Бастана. Знаеш ли кое ми хареса на едно книгите? Разбирам, що хората не го харесват, но започинете му не го харесват, че го уважават до един човек. Е, това е. И кот не толкова стана, жената мъж и го... Жената мъж... Мембер пик! Имаше едно момиче в квартал, на което му казаха така. Мембер пик ли? Не, жената мъж. В квартал има поне по едно. Да. Си имах една такава приятелка. И баща ми като чуш и вика... Она с мечешкия глас е пак тук. Ние в работа си имахме малкия Снорлакс и големия Снорлакс. Това вече е килограм. Не, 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 не. Беше, освен по килограми, на оная големия Снорлакс гласа и беше като на попа. Човек, аз имах една колежка. Имах една колежка, гледаше някаква нацепена мадама такава. Много хубава. Финно девойче и като извади точно е такъв глас, дед вика колко като попа. Коста! И ели, what the fuck? Ай, извинявам се. На едно приятел... Не, на едно приятел, че жена му е така. Дали го плаши нощем? Не съм ли ви разказвал историята... Русата дрънка, разбираш, и обаче, като ти кажеш здравей, майко... Некви ми се ръд в туалетната нощем. Какво? Аз не съм ви го разказвал, таман де си я няма. Значи една вечер цъкам си тука и ми се приходи до туалетна. И си отивам в туалетната, вършим си спокойно работата и чувам как се отваря вратата на спалнята. Некой му се допикава, разбираш. И сега какво да правя? Тя се стряска много. Обаче викам, ще се обада да не отвори вратата, че се стресне. И викам, де си? И отвънка само се чух. Звук от падащо тяло под закачалката. Нормален ли си, бе, изкара ми хъла? Викам, да. И два дена по-късно се случва същото нещо. И то път си мълча. Отвори вратата и... И пак, нормален ли си, бе? И аз викаме ми му, майка, да какво да правя вече? И вече на следващия път става, чувам я и държа вратата. Не пускам смисъл да отвори. И вика, кой е в туалетната? Викам, кой може да е в туалетната според тебе? За себе дошъл да се изтропа. Бастър ли си чула толкова готова? Смей си като такъв кит, мале! Време беше да го чу от всички. Като ретардирал делфинче. Но батале, Росе, няма такъв... Съжалявам. Та такава се с моята скъпа приятелка. Гадния ми смях. Ти не биш деца смееш, не бе? Другия микрофон ме чувахте, бе. То звучи като дълг човек, бе. Той не звучи като човек. Точно като човек. Бастър си е сложил ефекти, за да изглежда нормален. Имам войс такъв augmentation. Може. Мисажи, моля да питам нещо... Не.
Подали? А имаш ли идея за Booming Cancel-а на тъпия, на тъпата муса? Писах на Excelion и Straystone и не мога да ми отговоря, че ти как си канселваш Booming-а? Само с Chase ли? С Carver? С Carver? Да, аз още тогава ти казах. Не бе, човек, аз го гледах това клипче, дето Бастро го показва, смисъл при мебета, нали, като кенселнеш и тя пак прави някаква анимация така. А това е просто някакъв удар прави, му се ти толкова. Само първата с част от секунда като анимацията. Да бе. Абе, в новия патч има ли някакви нови евенти, нещо много интересно? Има много. Да. Мега интерес има. Кой е новия патч? Валенсията ли? Да, с това Валенсията, това към Асилвията? Не бе, това да е тунеска са го оплавали. Това днеска не е патч. Но 70 мегабайта патч, но как ни е патч? Айде, разбрахме се да не говорим за слон. Да бе слон играем. Мизерата са напред. Слона твоя приятел. На фарфори. Слона донките. Кръстили ли сте го вече? Как се различават слоновете? Мъжки от женски? Дали е на RNG? Не, дали е тир 2 или тир 1. Ето, сигурно си пише вече. Верно ли може да е на RNG, Акиста? Типа, доколкото ги познавам тия кавали, най-вероятно е на RNG, отиваш ловиш. И като го регистрираш, след като го крафнеш, ти казва, вземи то първи лео. Попа не ги ли гледа тия неща и се оказва, че е такова. Че той реално ние трябва да вземем токен за първи тир слон, то част в рецепта за този втори тир, нещо от сорта късно. Ей, почага, да не спуши ме една цигара. Добре, не мога ли да ползваме някои от тия слонове, дед вече сме прехнали? Не става окестен. Аз вместо на попа бих писал и тикет. Че имаме два слона, искаме един регистрейшн. Не, не, то може от някакъв квест да направи попа и ама, ще ни даде там. Квеста му дава Валенсия слон. Да, дава тир 1 слонче, който ще го апгрейднем на тир 2 евентуално, ако е възможно. Добре, то не може да го апгрейднем на тир 2. Не, трябва Долкена, той Долкена участва. Е, там бе, там 3 няма пари. Добре. Това е 100% вярно, че да си ти сили мобите, дропа по-малко. Успех. Питаме това с неговите 201 кулана в... Говори на уичовете, говори за хасрата и така да. Така. Няма такова нещо, всичко е корейско RNG. Защото ти си на пиратите и не ти пада насам, нали? Ми аз бях една седмица на пиратите, не извах нито един ред корал, но се трябва. Не говоря за ред корала и ерлин, говоря за обикновените пръстенчета, които си падат обикновено. Ходе, ти тогава извай 12, нали? Си вай стабилно по 10-15 на ден такива пръстенчета. Взимаш ти дължбата за следващите 3 години. Да. Хора, това пада. През 10 мопа, арестите. Да, да. Пак си извадил малкият детската таблица. С малката бебешката таблица, RNG таблицата. Има уее, уее, искам пръстен, нати пръстен, трай майка ти дева. Уее, уее, искам обичка, нати обичка, майка ти дева. Разумее, уее ли става? Не видял. Уее, уее. Ама сега да си порасна, стана 60 лева и не стана. Ама лапаш на пишката. Пишка, една ти пишка, голема черна. Бастай! Сега избрайте едната, само анал фор да чудран. Майдове, добре ли чуваш? Гадна тега. Ах, тия със тусон чай, че пак моя две душа. Какво ви сте? Бях се успокоил малко за слона, ти постоянно ми напомня. Ама защо трябва да се... Мале, как послухах като почето в тия пачване? Мале, добре се уклоняваш. Това че ние сме закъснени. Добре, Мизери, аз сега не мога да разбера, защо ти непрекъснато си намираш разни неща да се псуваш и да се дразниш и такова. Тръгнал си по лошия път на Ландера.
Намери си нещо. Намери си нещо, на което да му се кефиш, бе, човек. Как му? Как му се кефиш? Алкохола. Кефя се, да и таки скептиви, дето се опитват да ма тролват. А изобщо не те тролваш? Ама това има нещо сбъркано в Уизардите, по принцип. Ма всичките сте нещо такива. Което е странното, дори Амитап е такъв. Какво е странното? Има сбъркано в Уизардите, вярно ме правят малко девич. Трябва ги бусна. Вика, че са някакви животни, искат да си енчантат бюджетата на 3 на 4. Ей, извинявай се. А, те не стига тролиш, моляте. Динис, значи пожелавам ти твоите бюджета да стават колкото ме и тя. Месажите опръгнаха да ми фелват нещата на две, дето преди ми ставах от първия път. Така, да го духаш, защото сам си го служи заедно с Сландъра. Аз обичам на мене да ми фелва на едно, другия обичам на мене да ми фелва на две и после да играе много тъпо. Сландъра е на нас при теб. Ти си виновен, въобще не трябваше да повдигаш тази. Това беше тук безумно в един и половина сутринта човек ми обясняват къде обича ни на кой чанта филмата. Абе ти от си, ана. Смело. Цел живот на хопи готово и после обичам да филмам на определени места. Чакай, бе. Хопи готово. Там и аз се обичам много, да? Аз какво да кажа, като вчера се захванах пак да си правя ред кора и бързо ми мина. Ти направи ли втори? Да, ще избиши от 24 на 28 фил стака, запри, вземи. Try again later. Overstacked съм. Кой е то шум? Overstacked съм, нали? Трябва 10. 15 максимум. Да, да. Ама и така е по-махи. Е, след малко ще покажа, чакай. Зимата правих така и имаше сексес. Оня тет ли стана? Тогава беше много добро. Днеска не е ден за фелстако, е. Гледах изформите, там ние ще пак писали на RNG-то и някак писаваме. То така, играта е много интересна, аз много ми харесва нещо, ми стане много трудно и после ми голям кеф. И долу някакви ред тежко. Мама ти, ма директно са способните педера, да ти пела, да ти пела всичко, да ти пела. Аз почнах да пиша пишката на Мофилова винаги, ама се отказах. Обясниха ли за майка му? Много хаото му обясниха хората. Някакъв 300 лет му грохти човек и тръгнал да се обяснява, че било много хубаво. Това е по-забавно, разбираш, като ти филма. Защото му било кеф. Имаш ли камъчета за... Да му стане упорствен, ама как не стане, какъв ти е кефа. Но е много хубаво екстра. Да, но... Пак е на мизик. Пали ти е прогеймер, че за такива са гейчета. Ми. Дявам така някаква уж мега надъхваща реклама по eSports TV. Все едно гледам реклама за училище за деца със специални нужди. Кова? Те това си виж повечето на хора не преди. То е един обаче, не имам никаква идея как се казва там, нека впуснат тиган по стълбите. Как се ебава с неговите хора, защото те там нали са някакъв режим и живеят всички заедно и се боцкат заедно. Ти обясняваш приема, че като нещо супер много се изнерви на хората, отива сутрин да сере първи в туалетната и не пуска водата. А той има някакви проблеми с стомаха на всичкото отгоре. Ето кой там има проблеми с стомаха. Различно от Doritos и Mountain Dew, не знам дали... Право да се ви каква толна мазна смешчица беше отправа. Но време имаше един много яки Doritos. Е било сладко. Се приятел е такова. Doritos? Идаме си, бъде. Doritos и Mountain Dew? Не, Mountain Dew-то, мерси, дай ми фантаз бъс. Басна ти... Шивания матен дир. Мене
Mountain Dew, аз съм пил сигурно само веднъж, даже не си спомням дали беше точно Mountain Dew. Едно зелено такова. Да, Mountain Dew. Той има ли колко фигу е? А, бе, днеска гърма ли е? Не, опита се веднъж, ама много по-тихо. Да, гръмна пара. А ти си успял да го запи... Това след като си изплашил... Я го пусни. Кой искаш да си го слушаш ли? Аларма! Иде, само си направиш на аларма! Или... Няма как да не се събудиш. Сега дека, here comes the... Here comes the pain! Масите петове не ми стигат вече. Почвам се дразна. Вече? Вие играли ли сте тази Арси онлайн? Кое? Rising Forces Online. Преди аз с роботи. Да, съм я играл. Та, беше брутален гранд, майко. Там колко съм хаквал човек, направо. Аз не хаквах там. Не ме е срам да си призна, че там съм се уливал. Да, пати, шибания грем беше тега. О, патници, чай, че сега се сетих, чак ме заболя. Какъв играеше? Той с какъв си играл този? О, брат. А нали еха елфи, роботи, а някакви другички. Играх така с голямата базука. Да, аз играх с голяма базука. О, какъв беше гънър? Или ланчер, как се върши? А, той гънър, а си аз така си играех много. Човек, обстановката и туша от всичко. Каква игра? Rising Force Online. Верно не знаеш, Весенка? Усът. Прето, Чин Чонг е ММО от 2000 некоя година. Беше фън, бе, колко иначе. Не, не, беше. Имаше PvP бая, иначе. Беше фън. Аз си играх кушно 5-6 месеца, бе. Ръфа онлайн? Да, да, RF. Rising Force Online. Не го знам това. А, точно RF онлайн се казваш. Много ли сме? Това играта, в която колбите трябва да ги помпаш като... Но то готиното беше, цялата игра се въртеше около PvP-то, реално. То накрая имаше някаква раса с някакви мекове и те просто не ни къртаха всичко. Еми, то това беше, мисля, то бяха безумно яки. Целата игра беха мекове. Ай, стига бе, днеска за кой път ще ми стана айтем на 19-ти стак да мъва пичката Ленина? Аз за това почнах от 18. Ема, от 18 почна босс гир, човек. Прекъде му скъпо излиза. И това от устата на човек, който си прави осакват с огъра. И няма да ти е толкова тъпо. Аз ми имам от 20. А нервите кой ще ти плати? От 20, да. Скъпо, защото не си плати твоята таблица. Да. Зипак са сигурно ги почва от 10. Абе, за 3. Не, Зипак ще прави по 39 стака сребла. Аз го зарепи. Аз се върна лева и да приключа с войска. Реблата и стара. Кое ще връщаш ти сега? Кво жулиш, Сенка? Да. Бери днеска задариш, ще върнеш пора. А? Бери задариш, ще върнеш пора. Век напрех 44, 39 и 35, ама просто нямам вече и енчантите ми свършат. Е, седо. Ясно, що не удреш по-рано, ти бос гера. Аз мислях, че правиш ме стакове на нещо друго. Камък. 40 така, ако спреш да направиш на реблата, това си... 39 направих, човек. Ти си бог. И стана, виж. Ебати машината. Ти си искал 40 ли да направиш? Да, да, аз правих първи, просто е така, иска да пробвам да направиш. Майко, то колко пари е спестил.
Ама е галчен гъс. Ма не, те парите си заминаха, защото на 39-я стана. Това е ясно, но безумната. Бате 40 стака са ти много пари по принцип. По дефолт права между 25 и 30. По някакъв път спирам на 25 и правя. По дефолт? На това му се вика малък калчен зипак. Преди правих до 20 максимум, обаче след като мизерията ми каза, че е фейлват като животно, си май не ще пробвам. Кой и аз то дефолт веде, бе. Повръща ми се вече. Пак ли са? Пак, бе. Следващия път ще взема с релайв да го запиша. Пред. Запри... Няма как да направиш фейл стак, кога си при. Аз запри не ги правя, правя ги на дуо, от дуо. Дуо съм правил и 35 стак. С дуо ми е стал и на 20 стак много пъти. Слушай, Басторе, почваш го от 25 от при за дуо и ако фейл не... Ама то не може да не стане, то ще стане. 25 фел стака, как ги правиш и с реблата? 25. Ама ти ги правиш само стаковете? Как ги правите те 25 стака с реблата направо? Знаеш как става? Стигна ли до 21, 22, просто стигли до 22. И мога да си разделиме пръстите му, бе. Пускате. И аз ще взема един. Зипак с кукръче. Пасторе, на тебе ще ти дам средния. Просто е. Това беше много силно. Мать грубост. Изпитваш го дали мога да смята? Оди ми повече, те има предвид, че то българското образование не е като кубай точно време, така че нищо на зипак за не мога да брои до 10. Да? Ако хората, които искат 100 колкото колкото да си, всички ти пръсти ще стигат. А, така. Ей, да не ми пинч екстра, ще мога сгуба планче. За какво си повече хора, ще ги чакаш вместо по 1 час, по 2 часа да се групират. Впрочем, винаги съществува опцията Teambuilder. Е, така е много скучно. Установихме, че опцията аз да цъкам през Teambuilder да работя. Ей, друго е да си имаш пръщи от Deepak. Абе, някой път да пробваме с Teambuilder да цъкам на ребла. Така, някой реблат. Може да пробваме през Teambuilder на някой да му нацъкам предмет на пен. Може бе. Упси, Ишима. Упси. Можеш да влезеш от TeamViewer на телефона си, на твоя си компютър. Аз нямам предмет. А представиш ти я стане? Не. Имаш те две, Кив. Е, имам само зарката, ме тя са ми заключена с печа. Ааа, имаш куче долно мръсно. Наистина не мога да си представя, Маринка, че ще ти казвам. Как удръж за пен ли? Ти си почти готов. Так ще ти се пен. Това ще гъджи, бе. Ти ако му видиш негови инвентар, Вастро е... Може, то... Ще получиш комплекс за малоценности и ще спрея ти става после, така че по-обърне не... Кочинката на едно прасе е там, то е ивен там. А, тия с детската таблица да не говорят, моля, нали? Какво нещо чувам?
и нищо друго. Ами ама живееш на село са. Ще ли го чува? Междуто в младост имат доста яки тия реденички да се разхождат на надясно. При нас какви са? При нас нещо не съм виждал. Ей, слаби кончета там. Малки кубил. Майко, никакъв експириенс няма в тази дупка, бе. Нищо, бе. Тия тъпите бандити, бе. Ти тъпите бандити. Дойдех тук да покажа спот за фарм на шопов човек и направо... За там... Къде колко фар е? Да, аз фарма на елитките са. Това тук е човек, тихав експириенс, смисъл. Съжалявам. Да, направо... Освен на пиратите, къде има експириенс? На пиратите... Не... Пак на пиратите. Но... лошо място. Мърстър ли има? Или това е гидбос? Това е гидбос. А как няма пиратите за един час съм дигнал 0 с това? Ема, на кой лео? За 60 хора. Хе-хе. Аз го бех изчислил, ама сега не се сещам колко беше. 9600 пъти ще трябва да превъртя горния спот. Нещо такова май беше. Некои зарка иска ли? Обикаме мизерията. Някакъв футболист с 60 ми е дал такова запорът. Да, ама сами трябва парите вече. Ще оправиш ли? Сега ще се бием с него да видим как ще е. Пари! Башка работа. Пара да пуснат някой ивент за гедърване. За Blackstone да пада повече, бе, човек. Писна да. Как беше хубаво, като правиш по 100 камъка на ден от едините и от другите на гринта. Това беше там. А се едно тия на големите. Ми трябва шарпове. А да беншва, Джоро. Колко често да е? Ми... Абсолютно всеки ден ми пада беншва, че като фармата. Много редко да не ми падне. Наистина много редко да не ми падне. Ама аз си цикля цялата енергия там. А. Шанс. Цял ден си кармаш там. Не, 300 енергия, изпукваме там задължително. Е, сега след малко ще направя батлграунда и ще изпукам такова. Пак енергия. Повече от цял ден прекарва там. Ау, някакъв как служи ефтини. Ей, батлграунда, верно е да е. Ето направим към батлграунда. Върна шапката и съм готов. Ооо, да има. В коя са това мизеря? Защото папате целиме иначе. Някаква сорсарка с 10 медала, обаче много са по-спи от тези модерните работи за живота. Аха. Цепим поза. Па е ли китови пожни? Да бе, тук че тия шкубя да го е бъде. Сигурно си е взял и един уизърд да го хилва отзад там. Какви сте хорки да вътре, те тогра, бе? Какви сте вие, бе? Ма, направи ли го или го щупил? Щупил. Щупил, бе? Йес, нека му. Нека му. Муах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 ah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 
нямаш топки, не взреш. Така си. А той, какви дарения? Тъй като си фелне, това... Не знам какви дарения трябва да даде човек. О, бърва. Много е нахапан това, брат! Е, зомне! Чай, ще се помоча, ако ти изчеш още един път, ама е бая зол. Тук е Маризия. Нина Сорсър казва с 50 000 медала. Много, много нахапан. Чай, не заредиха цицията.
цели да да ги тестваме още един-два пъти, ама май не аз стани моята. Тох не е от моята категория. Не. Да не е само като на ония синчет там с форът и тия гледам, един сорцер изби. Такива петима, ма понаядани от нашите погледах. Гледах, обърнах се на другата, високи си даш. Викам, ай, стим от толкова герой. Лидка, ти иначе не си мисля да смаш комуто? А? Шадъл гахаз, викам, не си мисля комуто. Много наяден човек, мамо. Какъв тук в отвора ми седи и разправя покрита тъпа игра, се научих да говоря руски. Ходи и дигай сам малко. Отчерно малко те останало. Ги види си и пет. Да, ще ги дигнеш. Дигнем по-друго. Той тук мога ги дигнеш, ако си ги сам. Пъкали. Тук пак някакъв дух, някакъв пъкъл. Няма да успея. Много малко аз има. И слезни тогава, слезни долу на, на тия, на, на малко тогава. Тогава? Чай да го намерим той пъкато. Ще влизаме ли в редбата? Тоест пък къв дед макам би на респауна. Да. Уй, лак хора. Ай ми вайпо. И... Искате ли да е навеля пет, защото другите два са... Да, да, навеля пет. Тя да не скупил шкуби, защото са узоря. А, дигна лево от процеса на хардове. На Вели 5 няма хора, бе, зипа. Нищо, да. 6. Първи от процеса е 6 има. Това че и Хънтър силата приключиха... Риперандо ли? Not good въобще. Ей, имам резервни пари, бе, така че... Имаш резервни пари ли? Да бе, боксове им. Аре, още 35 стака. Епах, майка да и джията, матко! Много върна на две. И ще тръгваш ли? Тръгвам аз към... Нямам фрагменти в момент. Иначе аз бих жулял. Не, не се бие с... Ами аз ви казвам да ходим да правим топки, вие не... Има ли някакви партията за скрулове днеска или... А, влизате белия 5 батъл. Ей са. Реперна. А... Че пак поне някакви стакове правят да си има, бах, лайкът. Дръж, какво не има лам, в тази игра. А, тайга. Е, има иначе 35 за огра на 2 и 44 за огра на 3. Еми, Асенка, давай, бе. Парички имаш ли? Уп! Да, продавах една зварка да мога купувам енчантиче. Ова. Здрасти. Пак дош, Белия. Амара, та няма ли ме? Ей, а няма да излезе, че нека трябва да построи нова.
ли си ти, бе? Утре ще бориме за нода, нали? То се 61.09. Давай, нека да не поиграм. Колко? 61.09. Не знам, но много такви средове сме дали. Да го сдъним още един път, ама няма стани номера. И да не доминам, пъде си там отправя някъде свърши. Той е на кръглото? Да. Беля 5 беше Red Button. Хе, вътре ли се набива, педера? Майка. Пър се. Точно не сте почна, не? Мамо, мамо, много и нахапан. И що сега нямам бъх? Уху, май Барселона ще гризна дървото. Бераха ли? И 52 минута е. То е много странно, че ма събара през супер армори. Той те събара с Grim Reaper те събара, не? Не. Grim Reaper ма довършва като ма събори. Събара ма през супер армори с... Той с Violation-а. С Violation-а през супер? Да, вече за 30 път ме го правя. Това ли ще събаря с това костюма? Събаря ма много трудно през супер армори. А, трудно. Ама той го събаря... Не, той го събаря всеки път. Мене ме събаря почти. Супер армора на събаря, че е много бъгало. Е, ако и лорерите се оплакваха така от Violation-а... А, то лорера нищо не го събаря, има разлика. Не знам как статус на ръчи. Grim Reaper да се бъра. Ай, още 35 стака. Той Grim Reaper да минава през мене, зато и... Ма той не, директно като ма шипне. Пикаш, чак се очудваш как на тет ти станаха вчера нещата. Влиза на Red Battlefield, още е стако. Много странно. Здравейте! Оооо! Здравейте! Оооо! И това утре вечерта тук ли си, не? Ако не тръгна за София, да. Какво ще правиш тук, бе? Оф, майко! Гадно! Сори!
Манята София. Да гадно не гадно работа има. Що бе, оферта нещо? Не е пиле да избяга работата. Да, ама на края на месеца, къде да си плащам тока. Ми се иска да съм работил повече. Не, никакъв шанс. Изчакай малко също до. Ей, че тук намерих един мейтър, да го видам. Коста, какво правите? Би аз отказал с един спонсор с 14 медала. С Денис? Не. Чаек, Денис пишки да иде, с 61.09. Е чудовището от Лох Нес. Е, поне един път го накарах да се набиде. И тъй виж. Хавим муховите. 61-ви левел на 9% експириенс. Мисажо, как е хавата там, ме? Аха. Ми, съдирате ли се от ПП? Сам баш не. Защото има зала. Събити ли събитът да гледам късеница? Там малко ли са войните или? О, войните са си екстра. Пах ти колко е бързо там, ало. Ма иначе, доволен ли си там? Как е? Ми... Кюди, бе. Не нашата разпасана команда. Въпросът е кой ще ти писне и кой ще те върнеш. Като игра. Няма вършене, брат. Той не играе Black Desert, че играе нещо съвсем различно. Ще ги преземе отвътре. Или по-точно не играе нашия Black Desert. Как ме гръмнава въздуха. Момчета, за кой да ви мармур, че си идва на пустинята, моля ви се. Един, ще се пробвам още един-два пъти. Дай сър. Азарка, шо се не се продава? Еви, Валкири. Еми, друг път е после за Уизард и ще видиш. След това ще изчезна, си още не излезе на пазара. Кензо не е логнал, за те. Много прости, бе. А не, бе. Просто не ми свети почтата, че се продава. Че има? Че не е буфа? По принцип да, ама. Но в почтата мейлът идва малко по-късно след като продаш. Той идва, ама не почва ти свети веднага. Поп? Да. Как си? Добре, що? Пач, но ти са видя ли го? Да. А, обсъдихте ли го вече? Да, бе, Вени. Е, това е пичо. Ако имате 0 стакове на всички герои, удрате нещо, там да трябва някакъв босгер да го дигате пак на 3, да удрате за 4, ще имате стакове на всички герои. Инстант стакова. Май, инстант. Това заслона в Watch Mods. Ай, зипи. Чакай само. Слона стони. Той, дето е пуснал това, сега трябва да го дръшам на слона. Че не можаха да дръшам, че го пускам. Ей, пак да си на бивието, педераса. Нищо нашето слънче е по-мотивирано да се представи. Оле, майко, тук как майко, без коментар. Що е, колко е много нашето слънче, аз играеш по-добре.
Тоест по-добре се справих на Вив Вутен 3. Не бе, тогава му се налагаше да убива хора след уизардите на Sovereign, като минат по-дълго. Не бе, има и друг ефект. Прави по-малко кило, колкото при нас. Той лориера, нали не мога го бутни же, как го сили? Остана. Де, аз се отстей го като скажа, аз мога да побия още малко с него. Не бе, не бе, аз идвам, аз съм почти до тебе. Ма не бе, аз се забавлявам. Ма аз към се бия с него. Аз към да съм с него да го бия. Последния удар ще ме се бора, бе ти от си, ме. Ко стане после? Монстър е ливно ли вече или още не? Ливна, ливна. Но ти да се забавлявам, ако. Купих си тази сутрин 15 ред корало овици на 8 милиона и сега съм ги заключил да не мога да ги слагам. Пенчанта. Сега ме напред, да, нищо не става. Породи ли се? Каранде ли се води? Не се ли, това е на кармата, не мога да разкажеш така? Не бе, то от войната май. А, да, то е от войната. От кога войната е почна току-що ли? Сипах си нямаш акюрис или бе? Нещо, че мислят много скил. Не, ако искаш да забиш него, тако е. Аз не ще се бивам 2 на 1. Аз пък искам да се бия 2 на 1, не ми прави книги сега, за какво бих път до тук? Не, ми е забавно, ако мога дека си ще го бива, не ми е забавно да бия и сам срещу него, като е педерация 2 на 1. Копе, знаеш какво се бе случило от тази сутрин? Какво? Аз пък си тридах с кърцата си лева някакво, не нещо се багна. И имах барген бонус на всеки трейдър, човек, на който ви карам. Ама не знам как да го репродюсна. По-добре. Да, ти имената са... Той не е много коров това месаж. О, как ми няма през Бог. Имената на айтемите са твърде дълги, това на някои места даже не се вижда. Малко ти акюра си... Ама аз му правих... Не, аз му правих демидж, аз така... И... То се добре лежа. Но очаквах по-малко. Мисля, че се бъгна, като бях на един от адвансвани квестовете, защото там нали иска да продадеш екстра количество, такова, екстра коин да направиш там някакви от айтемите и... Баргена... Ще влизате ли рад в това филът? Ти като го убиеш веднъж, те са му паднали сега това... парфюмите. Сега ще е по-лежно. Втори път пития. А? Тоже играем 200, что оно, ай. Не, все упрашки, не слышу. Снова в хенда. И то есть там, что бяга. Разви боя, где са ты парфюми тебе, цыганин? Аз така му всичко от парфюмите, той имал калк си, имам и парфюм такъв. Аба, много биеш са насрал бе мамата му. Не властай да си дам мястото без бой. Просто един път го убиеш за мака. Не, няма са мака. Как се е на този град, майка? Аз ти кам, че той са мака.
Ама то пак са нацепи. Майко, много са набухат. Пробвайте да бягаш, да бягаш навън. Седам, аз съм бъд. И чекай, аз ще скочи директно. 600к. Тук ще скочи в кръкчето. Става, просто обикновено може... Ако седиш и чакаш 720. Доста често не го пускам. Ти колко си фелнал? Зипи. Какво би да бива от има? Трябваше ме грамнеш, какво ми биш от има? Да, бе, имах ДП. Всички мърли си така. А, искаш... Да ти направя това комбо-омбо, да като тръгваш да оставаш пак да те лутна и да те стъпна, не? Е, бе, те ще трябва... Ммм, 360 графа. Много е, много е. Това сега с колко атака си? 322. Има демич, ама. Ама, кюрис ли е? Мхм. Айди, 22. Ма тъй сега ще му направим кива, че не е убил два атака. Пукът ми! Аз сам по него учесах сега три пъти, да го духа нещастника. Че ме ло изразите ме свалят по-бавно, че... Разкюр си. Е, че аз мачам... Чакът фърли два пъти по 5 милиона да се бъвка. Два съм ти фармил. Две шисетки бяха да убият мисъки. Не, аз му правя демич горе-долу за тази атака, ама... Това е пехилна. Той прави адски много. Сбъфали си, бе! Негра. Ади, един е събърх ти, бе. Тръж го, Едри! Няма, няма. Тръгна ли да бяга, много колкото иска да бяга. Няма смисъл дори да го гониш. Той по-бързо ме стъна, отколкото се активира блока като дам назад. Че. Денис, къде си, бе? Тука съм, бе! И тебе е тол, бе! Не мога да го пропу... Ама аз го взема, ама... Аз не съм служил по ранка, къде съм? Фелнак с гръба. Сега ще се радва, този педерас ще се убива двамата. Не го ебам, не го. Чоп-чоп, визите Arena Battlefield... Чоп-чоп, Каран... Абе, това е Каран, бе? Без друго не е дърпен бокс. Аз тям съм боря, аз съм с него. Ти бахвай. Не, не канала. Канала е канала се. Ти смени, бе. Ей, сега ще попитам и някой дали го вижда. Преди да стане, имам от нея 44, 35, 43, 35. Вътре шапка, бе. Трябва да видим дали има. Ние сме имаме. А какво става, така нам защо убива на ланшот? Ти ли ще подари? Дарвай.
Имам. Значи сер. Колко хора сте в батлграунда? В смисъл, още не е почнало. Почнаха да влизат. 5-6 човек. 4-ма и едно прасе. Аз си поправя уерхаус и ще дадам. Е, остави ма да си убия нинджата, бе. Той още не е почнал батлграунда. Нека да го садна. Чао, я дали ни нагоре. На този човек почти нищо не му прави. Но ти питаш там аз с каква клизма го убих към път. И се глаксири ли бъде? Ау, ще аз съм на сирал дво. Това набил калки тако. Че не е така, май да куби от шо. Пак си ще се чуваш така тихо. Да, ние имаме работа. Кой е по-преван? Аз съм велик днеска ваканция, така че... Даскалото няма нещо по-досадно. Песен. Работата поне е интересна. Поне учиш нещо. Как кажем? Между другото, много правилно казано. Работата поне учиш нещо. Та ли ти, бе, месежи? По-често го използваш от много. Много ме бита. Трябва много кюр си, защото ти е малко. Нищото ми се. Рядко ми се. Ти кри, айте ми му за кюр. Де? То са сновера ли го бива? И да са си видим. Сновера го бива? Ахво чудовището и ти ми го музияш и твърдя. Не, освен това не го сва. А не знам ли ти как го правиш, че ти се завариша на какво? Ба, аз ми... Не сега ще ти грабна, аз мисля, че грабна. Това всичко просто на... Какво на билд? Мен билда ми е за моби, не е... Типа бърбай. Аз съм с два такива за... На другите сорсери не може да бъдат с той чек. Сидя си най-спокойно. Това лево игра много. Явно. Човек, аз като преди 50, преди 60 лево имам тук един скил, дето има флотинг, както и нещо не съм го виждал в PvP никога да работи. Като ударих 60-ти, на нулара имаш някакъв бързъркър от джънките да човек, всеки такъв удар го фърляше във въздуха. Да, нинджи, колко и вейжен има просто... Кой е скил, бе? С това, да. С прил в това. А, вило, врат, де. Shift и десен. Явно не сте върнал, защото не, други сърсърки 60-ки въобще имат дъпа. Никога не са ма събарали те. То Shift и десен е дал на така. Shift и... Има лъг, че е кнокдаун, затова го сваляш. Флотинг? Флоа на 60 е кнокдаун. Човек, виж какво пише на скила, мога ти за малко, флотинг и фанупър, кетленд. Аз ти обяснявам, че това е флотинг, никога не съм го виждал преди 60 в PvP да работи. PvP ли сте?
Мария. Да. А къде ми изчезнаха бъфовете? Генис, то сможе да отчува на другия ход на затвора. Как се каже то? Ики. Що не е тук вече? А, сменил е, да. Я го вижте от хванати световите на, на някой канал, дали? То в ранки, едно ще е. Толкова бързо май не го апдейтва това. Интер сте някой написал. О, хутър съм, ако е стит някакъв? Да, да. Къде? 6109. Вижте ли? До сега няма на... Аз съм накосан на Барнелс 4 ме. Няма от Уейстед в Гроуд. Ама ще си някой че пърка. Останало му късно вечер. 20. Едва влезнах в пустинята 4 пъти дебъв един след друг. Е, не съм си бил върнал квеста ли, бе? За и цветко, бе? Не, бата огромна за 200. Ами, аз заред сил, бе, не се появи никой тук. Обаче от Black Sail има някакъв, който е на 61-62. Ако се търси животни, пат е, да знаеш. 61.62, бе? Да. Ама... По ранкинга. На всеки канал има ранкинг, бъсторе. Сенката влезна, блока ми изчезна, е това е. Че, лут ли си той, са измазал да фарма? Нещата просто не знаех, че... Еми не, просто да си играе консистентно човек, той чак да се е смазал да играе. Тише 61.62 е смазване. Той е много... Няма нищо консистентно в това. Той е много, човече. Не, той е безумно. Аз това дед го гледам, човек, дед стрима с нас Валкира, дед е 24-7 джейла, човек. Още на 50%, а Салвия се смазва. Но я си, той си казва, че играе между 15-17 часа на всеки ден, само за това, нищо друго, освен да фарва. Нека познава чувства за твърхнето своя собственост. Аз докато касна флоа, той ми е забил копията човек направо, нямам думи, страшна анимация. Ти познава инвиз, аз те станах инвиз. Добър вечер. Не, не, тук сега в момента след натарешката имам флоа и като кастваш флоа, той ми забил копията по-бързо, като касна флоа. Тайно, празници, маси, трябва да знаеш как е. Абе, баласна ти е и празниците, бе. Е, защото минаха, нали? Ай, че остават още един. Остава още, бе, Тайно. Гергиоден, какво? О, то са беше... 6 май. Тайно, то с Гергиов ден е...
Не е динами като 3. Празника е. Що като 3? 3 дена яли пили и са веселили. Не знам, аз тогава ще си пусна 4 дена и мисля да почиваме ние така, почти 10. А по принцип понеделник трябва да се почива. Ако не се лъжи. Да, почива се. На 8. Вие бати живота. 8. Не. Чуваш ли се преди това? Не, понеделника след... Понеделника се почива. Ако е събота, понеделника почива. По закон е, ако е събота или неделя празника, следващия понеделник е почивен. Защото аз не го видях отразено в шифтпоинга да я. Окей, е почивен ден, официално. Първи и 8 ли са почивни са? Общо, след се получава събота неделя, след това понеделникът е почивен, защото е 1 май. След това вторите, четвърти, пети, шести е Гергиов ден събота и следващия понеделник пак се почива. Първи и 8 се почива. Какво мери тази пак? Какво мери тази? Ти, аз мисля да ги почивам всичките дни. О, той на първи се почива. Първи и 8 се почива, да. Двата понеделника. Герфи екно. По-хубаво не мога. Значи аз така го виждам. И Валя, какво стана сега? Моя съпърта слона е тя. Ех ти е слона, бе. Какво може? А? Не те чух какво каза тази. Може се пърцат слоновете. Не може се пърцат. Може се пърцат. Ама слоновете пърцат GM-ите. И това мога да го направим. Не, колко само пръцнахме. Два слона ги пръцнахме. Да. Тата ли ми каза дали ти хареса филмчето да ти пратих днес? Валя! Филмчето беше много добро. А ти маси го пратил на всички, а? Не, само на Коко и на тебе. Ага. Какво филмче са? Не знам дали да го покажа на всичките. Само на Зипи не е хубаво да го показваш. Малък е още. Поп, да пращам ли децата да лягат? Чай да видя как мога да ви го шерна. Ще трябва и жената да пратиш да легне и децата. Това е малко тия not suitable for work. Ама това е not suitable for family. Поп, минимизирал съм и чакам да знаеш. Чай, не знам как да... Дали ще имам проблем, ако кача това в... Във фейса, бе? Май да. Мани фейса ще ме допади за чай, вие в джипуса. Сам не мога отчиш. Но това не е порно, бе. I've seen worse. Да, аз си дърс. Ей, верно, в Hidden World го качи. Аз там ще го оценят. Бягай, Зипи! Също с мога кача в Имгур. Там има всеки простоти. Да. One second. Айде, съхните! Това така не има до мен около. What the fuck, къде ти окота? Око е? А, това друго, дясното ли е. На страйкър обаче ми харесва скилът. Нали? И на мене. Еба ти злобата, врачи. Утре ще трябва да стримват. Ти още от тази нощ трябва, почна това не знам. Не при нас, ще го пуснат явно сравнително рано. Мислим го вече в Coming Soon. Кое е това? Страйкър. Къде? Пред нас ли бе? За нас ли бе? Да. Да бе, да. Писай. На... Абе, злато беше все приключено. Ни чакаме към Асилвия 1, пък камо ли към Асилвия 2? Не, може да не ни я пуснат скоро. Аааа, фанатите ме въргал! Това няма нищо с към Асилвия 2 страйкера. В кой канал сте? И как бе, няма ли там да им го дадат с към Асилвия 2? Не. Ако си видя, там ще ми я пуснат, чакай се. Деля, пет. Той на Корея е пуснат вече, не е ли тази седмица? Страйкъра, да, ама към Асилов няма да има скоро. Да, аз... Страйкъра е след няколко часа. А, Киф, знаеш ли от това, а? Як да е са? Само чай да ми заради куда. Коя се е? Кейс, с кейса.
Ехе. Това знаеш ли, че мога го правя? Кое бе? Не. Днеска го видях на това на гостите му, гледах стрима го правеше. Това правил мръсник аз. Значи, shift и ляв бутон, само че само първата анимация. Пускаш два пъти shift и ето и после пак shift десен бутон и прави втората анимация. А, да, това аз го видях, ама на някой друг го видях това. Не, днеска го видях. Е, ето един път shift и ляв, задържа shift и ето да пусне двата и после пак shift и десен. Това е shift и ляв. Те в момента ми спряха сървата на тях. Явно сега ще ми качи това. От тази прашка съм сега. Трябва ходим за чудовище, трябва да се изкарам задни прости. Black Gold. Еми, ти оная вечер ходихме там, аз нисъм не бях близал няколко дена. Сега... Не знам утре дали ще пътувам. И ако се остана тук, ще ги направим, не е никакъв проблем. Ма ако пътувам, ще взема лаптопа, не знам дали ще му влизам. Така, зависи кой е умотел. Пускам го. Мале, вага, който го взел, взел. След около 20 секунди го махам по клипчо. Дай бъде. Де, Вале, иде тук има малки деца, бе. А че? Значи, който не слуша, е това ще го сполети. Който не слуша е така. Мати, ако че офак е. Ау! А, Даша, като иска да се върнем ги. О, да, фак. О, това няма ли звук, бе? Минджата, ами, има как да не. Е, що не го чувам, бе, бе? Чот не си кликнал. Ау, чуйте, ау! Батко, това не ти стреля, какво е жена ли? Да. Май да. Да. Чакай, ще дигна кръвно, човек. Всички сме виждали, човек. Но тази ти има такъв aim, че просто няма равна, не да знам. Тя ще прави интервюто на следващите желаещи. Видя ли как те флотнаха, ама не те флотнаха? О, да, с звука определено. Да, това ще е 8. Видя ли иначе? Бега, бе! Навлек! А, не ще хамах на тези яйцата, бе! Махай се, бе! Е, дедецка радост! Бега, бе, зипи, бе! Моля те, бе! Захарчиш ми ковид само! Че е да пробки? Не, бе, ги го пътува в аселяни от Addicted! Абе, е, мангал! Е, снощи с Димитришки скарах зарка, бе, майка. Болен съм, отварих още някакъв човека. И днеска на обяте, преди да го спрат сервера, изкарах повече дроп, отколкото зарката. Но скан бос ми дари, май, а Джерен каска е. Ама съм вътре пак с Black Spirit Crystal. От Карандът. Да, ти му скан дроп ли е? Не бе, бос кроче бе. От смобите около гзарката гето. Пак това навръг. Не бе, още не съм го убил. Та ни ева на Red Battlefield, че ни трябваше нищо. Човек, но трошен съм бе. Квеста още си работи, това е от портрета. А, е, това ме интересуваше, че трябва хубаво да го вършам си. Поп, кой ли остана? Прентис 10.86%. Утре е дигнал с килт. Аз сега ставам... Ще стана с Прентис 7. Живот и здраве, утре са на Прентис 9. Ти да не забравиш да се смениш гребците. Чай да спана, такова и ще спана. Не знам, ти каш. Прямо когато си ги завърши.
Да, между другото, моя от неделя се измести в сряда квест. Ако стана 100 сивън със яйцата, ще не мога да се обменят. Знаете ли, че квеста за яйцето от тия деца го минали вчера след 3, си рече днеска, могат пак да го минат? Не вярвам. Я мога пак го направя. Аз вчера го минах след 3 и сега пак го минавам. Аз днеска два пъти правих квеста за яйцето. Това ще го пробвам. Правих го сутринта, като пуснаха съобщението за мейнтененс и го направих после след мейнтененс. На мен не ми даваше днеска, ме. Някакъв бък имаше. И аз се опитах да го направя, даваше ми, че квестът е взет. Да, и в Reddit-а бяха се опаквали. Те и във форма много хора ревяха, че не мога да направят квест. Гадното е, че са, нещо ли се е бъгнало ми за смяната на етата или е свършил ивента? Еми, ако че е бил блосъм нещо си, предполагам, е чао. Не, Фондор X нещо там беше, не е блосъм. Нещо не се посреда, че свършва, ама не мога да се обменят вече. Да не мога да се обменят вече, не беше ли го днес? Се обменах вече. Приятно ли е да седат на полка? Не ми даваш кой квест да им се. И сега не ма карайте да се проверявам квест, защото ги проверих вече там. То май трябва да си го взел. Трябва да си го взел преди това. А, дай го си питате. Много тъпо, не знам какво става, дали бък или свършвам. И то ми също къде идва всеки път. Иначе свършва, не съм съпрембал тук на камара яйцето. Той го нямаше пъч на отговете. Е, те ако ги търкате яйцата си. Поне не бяха оставили тук да обменим яйцата, е батка тук. Обикновено, което правят е като останате такива предмети, ги обменят автоматично и ти навират в инвентори там, какво се... каквото си могъл да обмениш, поне... Ами... Имаше... Не си спомням какъв евент беше последно. Мисля, че ония с листовките за дървата. Пак е така, го спряха преждевременно и после ги обмениха. Не, тогава е преждевременно, а не... Секта ги дунюкна. Имайте пред, че тия яйца и да не си ги обменил на големи черни яйца, пак може да ги юзаш и ги ползваш, така че може и да не ги такова. А, да им скъде да е. Като е почнал това ли? Не, зипито дойде добра. Тя ни трябва да взема за карам малко пакети с кончето. Айде, Юбе ги убиха. Абе, Валео, къде е повече? В пустинята или горе? Живот! В пустинята. Да, не. Ама ако вземеш бъфа, пада ли ти проценти или ти си дат? Нищо не ти па. А, значи пустинята. Може да ги направя по 7000 от всичко тогава от има. Нещо ми свършиха преди... материалите за това какво финансовите пакети. 3 дена някъде върнах там едни пакети, дето направих. Имах с стил и с калафон тимбър. Върнах и там направих едни бързи 500 милиона и така. Аз за сега съм направил 1700 стил. И 700 калафонски. Това е нищо. Що да? Но ме свършиха материалите, па нямам пари да купувам. Това да почна да правите медейските. За какво си медейски, бе? Нямаш материали за стил ли? За калфионските нямам. Калфионски пакети ми свършиха бърч, мърт, скедър, медър и тем подобно. Това не е... Съм поснал долите са в момента да копят, ама... Престил, нещо важно да ви кажа.
което установих докато бях АФК. Докато си правих за вечеря, свичнах на другия герой, че нали пекясвах там един педерас на кресантите. И го бях оставил да процесва аучето, сега логвам кесте на кармата е нема. Значи то му тече дори като си офлайн с героя. Да, това ми сажа, че кой друг ще га да го тестват. А, санкт. Кестен, взе ли Данделиона? Тествано е. Нема го също. Тествано е, защото аз не бях сигурен дали ми изтекло точно като съм разлогал. Значи кой може да си смина малко? Сега бях... Сега бях пълна карма, разбираш, и пребих го точно два пъти и се качих горе на скалите и излогнах, за да си направя ядене. Еми, да, и сега значи, логнах кестене, за да седи да му падне кармата, то се оказа, че нямам карма. Добре, да, и при мен време е това карма. Половин час. Половин час. Аз така бях се заврял в Хидел, влизам тъмън с идеята след работа да ми падне криминал, гледам ах. Ма за карма ли говорите или за Вайланд? Крими! Вайланд. Вайланд. Ага. Защото кармата само се забоя същество. Е, пекясвам на кресентите, бе, човек. Да. Едно конойче в арената, което чак ми е жал да го бия, човек. Той че бича седи и нищо не прави, той върви просто. Питва се нещо, направим. Така е, така е. Го вземи много. Не ти. Няма смисъл да го биеш. Таня, ония търновски елемент, като се появи, ще пробваме. С нощи нямаше герой, като трябваше да изтрие. Да, той трябваше да три да му отправи тема. Човек, аз с напред и десен шага го убия. Само с него. Афака съм за половин час. 258 дефенс. Толкова съм. Че да ви кажа за Патриджо, някой от сел ще цъка там да търси нещо. Кажи. Ако се падне нещо интересно. Колко му скани на 3? Тихо е Тони. Ако сел Валенсия, например, и върткаш там и се падне, например, някакъв Данделион или нещо, даваш му холд, логваш героя ако ще да е във Велия, отиваш и го взимаш. Да, знам. Това е яко. Това е доста яко. Аз хода да играя в Хидео, защото там ми дава повече работи. Рънагъл. Не, Рънагъл. В Хидео въртат повече хора. Според мен е... Може има някоя хидена рулетка, Басто. А, май държа повече от Денча. Аз ще ти уварим сега, да, там Индия е слуша. Много знае някой как работи с тези суролитки. Това ти да ти дай, това е. Аз би го вързал, ако върза повече хора в тази малко. Не, не, аренд, че си вече хубав. Ама ходех си в църквата на Гиран Данчанчата, но... То, рейнджер, защо всичко буква, човек? Има най-вероятно бъв. За бок? Не, не, то бъв. Бъв е блок на 3 скилът. Мой да блокава, бе, т.е. тъй като не го правиш, там имаш едно ключи. Забрех кой скил прави блок с него. Ето като сменя. Ето като сменя от скил. Ама... Къде сме който рейнджер? Е, игра. Да не е с костюм, че е отцветен в бел. Костюм, че ама не е отцветен в бел. Е, избегай да бе. Ууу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 ooo Това е от Unpredictable. Това не е Vision. Лая. Не мога да го оцеля. Да. Ела, ти не се забосва. Давай, аз съм готов. Аз обикавам така скоро, че сте върши някакъв друга работа. Спойте. Хард след хард. Браво. И аз съм готов.
Аз ще имам един или два най-много. Аз съм три. Валял с един милион съм валял. Трябва ми единствено на тия предложа. Нямам пари никакви. Аз съм с 6. Да, това аз тук справя разна работа, ама съм се загубил босове, така кажа ти тръгваме. Поправим, но уикли две дейта. Аз трябва да търча, дох идел да се смена екипировката. Моето уикли е утре. Те че ще правя май 3 дейли. Добре. Аз нямам уикли готово. И моето уикли е след 2-7 стъпки. Добре, добре. 3 дейли. А, лайън е това, нека. Да бе, лайън. О, преди това. Да, циган. Е, това не беше... Кой е номерът? Колегиално. Страшен уизърда. Искам се пром срещу някой, дето е назовен на Evasion. Не, искам се пром срещу Хан Сойо. Как ще му влиза демиджа сега? Това е, какво си направил? Yeah. И дървото. Беги и дървото съм. А, станаха ли те днеска? Вчера, преди си иже. Днеска мърчих джерда. А, вчера ама... те е станал. Беговите на колко стака? Той е 6. Дървото на 70 и сега съм на 75 с джерда. Само той ми остана, е така че... Той е сега ще видим 60 към стакме. Проблемът е, че и само той остана, в смисъл, само стаковете останах. Никакви енчанти нямам, мемори фрагменти нямам вече. Джията ще го мисля чак накрая, първо бройната, после номера. След това похващам шиваните кръсните и басилиск. А, губите го на една плънка вече. А, много е готино да ти флагнат двама и да можеш да ги убиеш и двамата. Не, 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 как ме хвана шивания рейнджер. На мен на пиратите ми се пути. Те са бити, Battlegrounds или ПФ? Battlegrounds. Тоя рейнджер е абсурден между другото. Не знам как успяваме графне докато бях в iFrame, а ебала. А и мен един това ми го направяше да се. Натиска копчето, то хвани, хвани. Тък му се го бях взел това. Къде дойде? Как се свалят бързината, аз съм като дънзъна. Тази. Ще дойде рейнджера за теб. Е, с буфер. А, къде си криеш там, бе, Лайнар? Камерите си катери. Стонарко в гъза. Ело, Уизард. Нека чакай то ново. Прави денеч, нека да не прави. Е. Кажем Уизард да не прави, ба, майка. Уф.
Това кълки от лаво зарди. Ама да, тук ли си? Днеска не се беше чувал виждарото. Да бе. Ще правим ли скроловете днеска или за утре ще ги оставим? Не, ще ги правим. Тебе там нямаш. Стоп, добре, само ми кажи. Кажи ми към колко часа да се ориентирам, защото съм на пиратите. Дай го там, дай се бием си тук. Добре, на пиратите ли си? Няма бе, аз за 10 минути ще дойда. Или пак мога да пусна... Ама тъч крова няма за кара. Пенджеро, умря или избяга? Не, не, ти ще дойдеш 10 минути, това не скоро. А ти с кровите ми са на Ефелията, съм ги служил, така че директно знам. Сам трябва да идвам там. Май тръгва. Тръгвам, тръгвам. Как се потах този нашия арчер, боже! Да бе, София, бъде. Да бе, да изсъхнеш. Не, не ми кажа, че за това ще ме убие. Оооо, добре, Феона. Да, снег вали в София. Бе, човек, днеска... Днеска се прибрам от София, 4 градуса. Минавам по него човек и става 22 градуса. То на много места е натупало днеска сняг, там 20 см, къде е телевизията, но къде беше? Бе, още е тая работа, че това направо не е нормално това време. Някъде по високите места казаха, нали, по ниските някак. А тя София е мисля, че 800 метра или колко е. Ма 800 метра, да, на Поморска. Което не е малко. Ао, някаква мева отзад, как ми лича ска. Рейнджера обаче, така че да го духа. Бум, бич! Блекстоун армор ли отият цветове, човек? Да, спокойно, не това ми да... Три пъти вече това ми да. Лайканки. На мен ми даде вчера кристал за 600 000, не се оплаквай. И Blackstone Armor е по-ефтин от кристал за 600. Няма, то му дава няколко бройки. И не е... Ти ги стъпвам, май, аз така си мисля сега. То ще ми заредил Марголето. Някой път се бъгва. То за малко и да избяга.
Какво ти дава гилдията? И хъпо дава и дефенс ма. А за дефенс ми се случва, нали? Нащо дай плюс 9 роблинг, бе. Дава хилт, акюрс и дневни човек ще няма така. Кой ще представляват новите? Барион ще отзаде много лошо не влезе. Какво ще измислят? Да, ама Девиджа не стига още. Кое е нови, Ветано? Аз къде отиде го? Към Аслиот беше има нови гилд скилла. Оу, викнете много далеч от нас това нещо. До година. Към Аслиот, две или три някъде там? Три няма, само две. И три ще има? No. Няма, има три. Ти ли си дебил лабарите или тази? Аз че ще има три. Бастро и говори за себе си. Пата, как се барам? Бастро. Well played. Спокойно бе, спокойно бе, спокойно бе. Бах ти рейнджера. О, здраве. Какво хора ме критнаха? Аз ги взех обратно. Браве. Ааа, как избега. Ама аз на лугах да ти бе и как не мога видя. Те, блем си вече, това е късно. Е, какво ме вътръгах да го... Е, ми съжат те на бар. Фирол ти... Съврал съм... 3300 върт. 1530 в Савиджери. Трябва да излуза си пак са да кажа как прави пари да взема да ги изхарча. Гладец. Това би щя, че се седи на пазара. Корион е килния. Ама това не е само подбиване, те бяха пуснали супер много 5-6 бройки лъдичък. Той няма шанс за споделени върти. Ай, не, не, няма стане така. Песно, няма 7. Нямам пари да си взема Magic кристали да ги щупа за Blackstone Powder. Аз нямам пари да си взема въглища да мога да обработам малко. Нямам пари за бира, човек, за работа. Мълчи, мълчи. Човек да ви лъжа. Че за жалейка си е... Да, след малко ще върнеш паковете, които хилядите пакове, които си събрал, ще имаш 2 милиарда, нали? Не. Повече ли? Ти бе, като те някой за стридърски медал, че на главата, че няма пари, ти бях ваш ли мър? Аз се опитвам, продължавам се опитвам, нищо вътре. Че мога да провайда скриншот на амаунт, който ми показва каста, ако искате, мога да видите. Аз съм свали преордера за тето грейди, да. Няма проблема, ще покажи и на това, и на маркетплейса какво има. Ни бе, нищо на тридния вътре, бе тук така, че ще
щупят, после спомена, че имал 2 милиарда и половина. Милиард и 300 направи някъде, ама за месеци нещо. Той ги направи след това, какво е виносно? Чак толкова щупен, имам преди, имам 39 уркера, работещи нон-стоп в кафон, правят пакове. Ще не си щупен? Рълево, не съм чак толкова щупен, да имам само 1 милиард и 300. Няма милиард. Няма. Без да аз така чух тия пакети. Пакети не ще трудно. Това обичата е да се оставя. Добре бе, светни ги. Ето, имам 2786 стил крейта и 1143 медейски. Че не беше ли? Път... Имаш около 300 милиона. Ти не биш ли ти точно на един си жит нямаш пари да си попариш оръжието на едно дирабилите, дед коня ли, какво се чудиш да продаваш? Да. Ти биш ли? Ой, е, 52%. Да, ама аз съм готов за огра на 3 и за кресен на 3, имам стакове. Да уговоря за 2 и 3. Да ми ги подари, ама няма желащи. Е, лъка, бъде. Е, пак то удари чата. Ти си мислиш, че си готов, но Блик спира да какво мисля. Така бе. То не знам, че ще стане, аз казвам, че имам вариант да пром. О, не, пидерас, мани го. Значи, Асенка днеска бяха пуснали... Чай да го намера. Едно меме точно като за тебе. Това с огретата ли? Да, да. Как правя с такова, ли? О, да, видях го това, беше много добро. Бастро, след малко ще почнеш да ми говориш дали трябва да казвам GIF или GIF, сигурно. Но всъщност правилното е GIF и има видео за това нещо. В смисъл създателя на формата е казал едно, други казват друго, там е много спорна тема. GIF се казва. GIFI. Значи за непросветените, за какво говорим с Асен, като си помисля за него по време на работа нещо, като ми стане тъжно и трябва да се развеселя, сещаме за това. Радвам се. Да, си му капка светлина в живота ти. Създателя казва, че е GIF. Смесителя просто е тролло. Да, нищо, бе тролло, аз бих напъсвам на него място. Той е посветил на Асен. Да, точно като го видях, точно за него сетих човек. Да.